Агата Кристи. Смъртта на лорд Еджуер. Вечер в театъра. Човешката памет е къса. Огромният интерес и вълнението, предизвикани от смъртта на Джордж Алфред С.В. Винсент Марш, четвърти барон Еджуер, са вече минало. Нови сензации изместиха това събитие на по-заден план. Името на моя приятел, Еркюл Пуаро, нито веднъж не се споменава връзка с случая. Позволявам си да отбележа, че това напълно отговаряше на неговите желания, защото той предпочиташе анонимността. Заслугите бяха отдадени другим Лоло, Пуаро сам пожела така. Нещо повече Лоло, по силата на своето чудато лично мнение той сметна случая за личен провал. И до ден днешен се кълне, че само случайната реплика на непознат минувач от улицата го е насочила към вярната следа. Независимо от всичко това, именно неговият гений стигна до истината на тази загадка. Лично аз дълбоко се съмнявам, че извършителят на престъплението щеше да бъде намерен, ако не бе Еркюл Пуаро. Според мен вече е дошло времето да изложа черно на бяло случилото се, тъй като разполагам с всички факти. А освен моите лични подбуди, решението ми ще удовлетвори и желанието на една много очарователна дама. Често си спомням онзи ден в безупречно подредената малка всекидневна на Пуаро, когато, крачайки напред-назад по една и съща педантично отмерена ивица от килима, дребният ми приятел ни поднесе своето неповторимо и поразително резюме на случая. Ще започна разказа си оттам, откъдето го започна и той Алло, от един лондонски театър през юни миналата година. Тогава цял Лондон беше полудял по Карлота Адамс. Миналата година бе изнесла няколко матинета, които преминаха с огромен успех. Тази година сезонът и продължи 3 седмици. В разказа ми става дума за нейната предпоследна вечер. Карлота Адамс бе млада американка, която притежаваше удивителния талант да представя моноспектакли без всякакъв грим и декори. Говореше с лекота едва ли не всички езици. Един от нейните скетчове Алло, вечер в чуждестранен хотел Алло, беше наистина великолепен. На сцената тя превъплъщаваше един след друг образите на американски и немски туристи, на представители от заможните английски среди, на дами с съмнителна репутация, на обеднели руски аристократи и отекчени, но дискретни келнери. Скетчовете й бяха ту весели, ту тъжни. Образът на умиращата в болницата чехкиня просто те стягаше за гърлото. В следващата минута се тресяхме от смях, виждайки как заболекър върти клещите и бъбри приятелски с жертвите си. Програмата завърши с обявените от нея няколко имитации. И тук тя отново прояви неповторимото си дарование. Лишено от всякакъв грим, нейното лице някак изгубваше очертанията си, за да се превърне в това на известен политик, на прочута актриса или светска красавица. Всеки един от тези образи бе охарактеризиран с кратка, но типична за него реч. Карлота Адамс се справяше изключително майсторски, подчертавайки всяка присъща слабост на именитите личности. Едно от последните й превъплъщения беше Джейн Уилкинсън Алло, млада и талантлива американска актриса, радваща се на голяма популярност в Лондон. Изпълнението й бе наистина великолепно. Безсмислените дърдорения, които се лееха от устата й, бяха заредени с такава емоционалност, че човек неволно оставаше с усещането за някаква важна мисъл. Леко гърленият и глас, който тя владееше до съвършенство, беше заразителен. Сдържаните жестове, всеки със свое внушение, леко поклащащото се тяло, дори онова впечатление за физическа красота. Постижението и наистина си оставаше необяснимо. Винаги съм бил почитател на красивата Джейн Уилкинсън. Емоционалните изпълнения ме бяха вълнували и винаги отстоявах мнението си за нейния сценичен талант пред онези, които приемаха красотата й, но я отричаха като актриса. Беше малко необичайно да слушам сега същия този познат дрезгав глас с фаталистичните нотки, който ме беше вълнувал толкова често, и да наблюдавам привидно трогателния жест на бавно затварящата се и отваряща ръка, както и внезапното отривисто движение на главата назад, за да се открие лицето Алло, нещо, което знаех, че актрисата прави в края на всяка драматична сцена. Джейн Уилкинсън беше жертвала театралната си кариера заради един брак, но не след дълго се завърна на сцената. Преди 3 години Джейн се бе омъжила за богатия, но малко ексцентричен лорд Еджуер. Според мълвата тя го бе напуснала скоро след това. Във всеки случай 18 месеца след сватбата тя вече се снимаше в филми в Америка, а този сезон се появи в една успешна пиеса на лондонска сцена.
Безупречната, но може би и леко злостна имитация, ме накара да си задам въпроса как ли се възприема Карлота Адамс от самите жертви. Дали това излагане на показ, тази публичност им доставяше удоволствие? Или всъщност се дразнеха от преднамереното разкриване на някои от триковете на техния занаят? Не беше ли Карлота Адамс в положението на фокусника конкурент, който казва: «О, стар номер? Много е просто. Ще ви покажа как се прави». Реших, че ако всичко това се отнасяше до мен, щях да се подразня много. Разбира се, щях да скрия огорчението си, но идеята съвсем не беше по вкуса ми. Нужна е изключителна толерантност и подчертано чувство за хумор, за да ти се понарави подобно безжалостно разголване. Тъкмо бях обзет от тези свои мисли, когато чух възхитителния дрезгав глас някъде зад себе си. Рязко се извърнах. Точно зад мен, наведена напред и с полуотворени устни, седеше тя Алао, обектът на имитацията Алао, Леди Еджуер, известна повече като Джейн Уилкинсън. Веднага разбрах, че изводите ми са били напълно погрешни. Навела напред тяло и отворила устни, лицето й изразяваше задоволство, а очите й блестяха от вълнение. Накрая тя аплодира изпълнителката бурно и през смях заговори на своя компаньон Алао, висок и изключително привлекателен мъж с осанката на гръцки бог, чието лице познавах повече от екрана, отколкото от сцената. Беше Брайан Мартин Алао, най-известният киноартист в момента. Джейн Уилкинсън бяха играли заедно в няколко филма. Алао, прекрасна е, нали? Алао, чух гласа на Леди Еджуер. Той се засмя. Алао, Джейн, изглеждате толкова развълнувана. Алао, но тя е наистина чудесна. Много по-добра е, отколкото си представях. Не долових отговора на Мартин. Карлота Адамс беше започнала следващата си импровизация. Още си мисля, че случилото се по-късно беше едно твърде любопитно съвпадение. След театъра с Поаро отидохме да вечеряме в Савой. На съседната маса бяха Леди Еджуер, Брайан Мартин и още двама души, които не познавах. Докато ги показах на Поаро, още една двойка се настани на масата зад тях. Лицето на жената ми изглеждаше познато, но странно защо в момента не можех да се сетя коя е тя. После изведнъж съзнах, че съм втренчил поглед в самата Карлота Адамс. Мъжа не познавах. Беше добре облечен, с приветливо лице, но погледът му бе някак празен. Не ми се стори особено симпатичен. Карлота Адамс беше с подчертано скромен черен туалет. Лицето й не беше от онези, които веднага грабват погледите на околните. Подвижно и чувствително, то преди всичко беше идеалното лице за мимикрия. Много лесно можеше да приеме чертите на друг човек, но това пък го лишаваше от собствена характерност. Споделих мислите си с Поаро. Той ме изслуша внимателно, наклони леко яйце подобната си глава на една страна, докато мяташе проницателни погледи към въпросните маси. Алло, значи това е Леди Еджуер. Да, спомням си, виждал съм я на сцената. Тя е Белфем 1. Алло, и добра актриса. Алло, възможно е. Алло, не сте много убеден. Алло, зависи от ролята, приятелю. Ако тя е централната фигура и всичко се върти около нея, тогава алло, да, тя ще изпълни ролята чудесно. Но се съмнявам, че би могла да изиграе добре някоя второстепенна роля и същевременно да придаде характер на героинята си. Такива като нея се нуждаят от специално написани за тях пиеси. Струва ми се, че тя е от жените, които се интересуват само от себе си. Алло, той направи кратка пауза, а после добави твърде неочаквано. Алло, житейският път на такива хора е осеян с големи опасности. Алло, опасности. Алло, подскочих аз. Алло, аха, изненадан сте, молно ми. Да, точно така, опасности. Знаете ли, жени като нея виждат само едно алло, себе си. Те не забелязват заплахите и рисковете, които ги заобикалят алло, сблъсъка на хилядите интереси и човешките взаимоотношения в живота. Не, пред тях е само собственият им, безметежен жизнен път. И така, рано или късно, идва бедата. Стана ми интересно. Чисто сърдечно признах пред себе си, че подобно твърдение не би ми дошло на ума. Алло, другата. Алло, попитах аз. Алло, госпожица Адамс ли имате предвид? Втренченият му поглед бързо се стрелна към нейната маса. Алло е. Алло, усмихна се той. Алло, какво искате да чуете за нея? Алло, само вашето впечатление. Алло, Моншер, да не би тази вечер да съм врачка, която гадае на ръка? Алло, струва ми се, че в това сте по-добър от много други.
Ало, вашето доверие ме трогва, Хейстингс. Нима не се досещате, приятелю, че всеки от нас е огромна загадка, лабиринт от противоречиви страсти, желания и купнежи. Май Сои, си асте и двра и две. Хората правят своите изводи, но помнете, че обикновено истината се улучва само в един от всеки 10 случая. Ало, което обаче не важи за Еркюл Пуаро, ало, отбелязах аз с усмивка. Ало, напротив, дори и за Еркюл Пуаро. Аз, естествено, знам много добре, че вие сте склонен да ме мислите за самоуверен, но смея да твърдя, че всъщност съвсем не съм себелюбив. Засмях се. Ало, не сте себелюбив. Ало, наистина е така. С изключение на факта, че изпитвам известна гордост от мустаците си, но това никога не съм го крил. В Лондон просто няма други, които да им съперничат. Ало, значи не желаете да рискувате, ало, казах сухо. Ало, не искате да се ангажирате с преценка за Карлота Адамс, така ли? Ало, ела сте и тартисте три. Ало, простичко отвърна Пуаро. Ало, това обяснява почти всичко, нали? Ало, си реч не смятате, че нейният житейски път е осеян с големи опасности? Ало, но това важи за всеки го от нас, приятелю, ало, каза Пуаро замислено. Ало, бедите ни дебнат постоянно и просто чакат сгоден момент, за да ни връхлетят неочаквано. А колкото до въпроса ви, ало, струва ми се, че успехът няма да подмине госпожица Адамс. Наистина тя е надарена с проницателност, но това далеч не е всичко. Навярно вече сте забелязали, че е еврейка, нали? В действителност не бях. Но веднага след тези негови думи съзрях едва доловимите следи на семитския и произход. Ало, сигурна гаранция за успех. Независимо от това и нея я грози заплаха, ало, нали говорим за опасностите? Ало, какво имате предвид? Ало, жаждата за пари. Тя именно може да отклони жена като нея от пътя на благоразумието и трезвата разсъдливост. Ало, никой от нас не е застрахован, ало, добавих аз. Ало, прав сте, приятелю, но ние с вас можем да предвидим последствията, да претеглим всички за и против. Когато за някого парите са се превърнали в единствен стремеж, той няма очи за друго, сляпе за всичко останало. Сериозността му ме разсмя. Ало, виждам, че врачката Есмералда, кралицата на циганите, е в отлична форма, ало, подкачих глас. Ало, психологията на човешкия характер е твърде интересна тема, ало, отвърна невъзмутимо Пуаро. Ало, не можеш да се занимаваш с престъпления без сериозни познания по психология. Експертът в тази област насочва вниманието си не само към конкретния акт на убийството, а към нещо много по-важно, ало, подбудите за извършването му. Слушате ли ме, Хейстингс? Уверих го, че го слушам най-внимателно. Ало, между другото, Хейстингс, в нашата съвместна работа вие сте този, който винаги настоява за незабавни действия. Постоянно искате от мен да измервам отпечатъци от стъпки, да анализирам пепел от цигари, да лазя по корем, за да изследвам дреболии. Не желаете да проумеете простата истина, че когато човек се отпусне в футьойла и затвори очи, може много по-бързо да стигне до разрешението на всеки проблем. Тогава той вижда нещата с очите на разума. Ало, при мен не е така, ало, отвърнах аз. Ало, щом се облегна назад и затворя очи, резултатът е винаги един и същ. Ало, забелязал съм го. Много странно. Вместо да изпада в дрямка, в такива моменти мозъкът трябва да работи трескаво и бързо. Мисловната дейност е толкова интересна, толкова стимулираща. Истинско удоволствие е да накараш малките сиви клетки да работят. Те единствено те могат да изведат човек от мъглата и да го насочат към истината. Толкова пъти бях слушал за тези малки сиви клетки, че вече почти машинално вниманието ми изключваше при тяхното споменаване. Насочих мислите си към четиримата от съседната маса. Когато монологът на Пуаро бе към края си, отбелязах с усмивка. Ало, поздравявам ви, драги Пуаро! Прекрасната лейди Еджуер не сваля поглед от вас. Ало, без съмнение са я уведомили кой съм, ало, каза Пуаро, опитвайки се безуспешно да прояви скромност. Ало, убеден съм, че всичко е заради мустаците, ало, добавих аз. Ало, запленена е от тяхната прелест. Пуаро незабелязано ги поглади. Ало, наистина са неповторими, ало, призна. Ало, вижте, приятелю, вашите четчици или както там наричате тези израстъци на горната си устна, ало, са нещо ужасно, нещо противоестествено. Вие просто умишлено осъкътявате един дар на щедрата природа. Откажете се от това, умолявам ви.
Ало, дявол да го вземе! Ало, възкликнах, глух за молбата на Пуаро. Ало, дамата става от мястото си. Мисля, че иска да разговаря с нас. Брайан Мартин очевидно се противи, но тя не му обръща внимание. Ало, мусю Еркюл Пуаро. Ало, прозвуча тихо гърленият глас. Ало, на вашите услуги. Ало, мусю Пуаро, бих искала да поговорим. По-точно трябва да поговорим. Ало, разбира се, мадам. Няма ли да седнете? Ало, не, не тук. Разговорът е личен. Да се качим в апартамента ми. Междувременно до нас се бе приближил Брайан Мартин и проговори снисходително. Ало, не бързайте толкова, Джейн. Още не сме приключили с вечерята, а това се отнася и за мусю Пуаро. Но съвсем не беше лесно да промениш решението на Джейн Уилкинсън. Ало, какво от това, Брайан? Ще ни донесат вечерята в апартамента. Погрижете се, моля ви. И още нещо, Брайан. Тя го последва и изглежда, се зае да го увещава за нещо. Доколкото успях да схвана от жестовете му, той се противеше, защото клатеше глава в несъгласие и се мръщеше. Тя обаче явно засили атаката си и той най-сетне свира мене и се предаде. На няколко пъти по време на разговора им Джейн поглеждаше към масата, на която седеше Карлота Адамс, и аз се запитах дали разговорът им е свързан с американката. След малко Джейн се върна при нас с победоносно изражение. Ало, хайде да се качваме, ало, изрече, а очарователната й усмивка бе покана и за мен. Навярно и презумне и беше минало дали сме съгласни или не. Поведени, като дори не сметна за необходимо да предложи някакво извинение. Ало, истински късмете, че ви срещнах точно тази вечер, мусю Пуаро, ало, заговори тя по пътя към асансьора. Ало, но на мен просто винаги ми върви. Тък му си седях и мислех как да постъпя и ето ви вас на съседната маса. Веднага си казах, ще потърся съвет от мусю Пуаро. Обърна се за миг към пиколото и му напомни да спре на третия етаж. Ало, ако наистина мога да съм ви от полза. Ало, започна Пуаро. Ало, разбира се, че можете. За вас казват, че сте просто великолепен. Някой трябва да ме измъкне от ужасната бъркотия, в която се намирам, и съм сигурна, че само вие ще го сторите. Слязохме на третия етаж, последвахме я по коридора и бяхме въведени в един от най-разкошните апартаменти на хотел Савой. Актрисата небрежно захвърли кожената си наметка в едно кресло, а обшитата с скъпоценни камъни чанта ало, на масата, потъна в един от фотьойлите и възкликна. Ало, мусю Пуаро, трябва да се отърва от съпруга си. Вечерята на Пуаро му беше необходимо известно време, за да се съвземе от първоначалното стъписване. Ало, но, мадам, ало, запремига той, ало, отърваването от съпрузи съвсем не е в кръга на моите професионални ангажименти. Ало, това ми е известно, разбира се. Ало, според мен имате нужда от адвокат. Ало, тук вече грешите. Дошли са ми до гуша. Имала съм работа и с честни адвокати, и с мошеници, но нито един от тях не успя да ми помогне. Те си знаят само закона и явно са лишени от нормалната способност да разсъждават. Ало, аз не съм, така ли? Тя се засмя. Ало, за вас казват, че сте стара лисица? Ало, комент. Лисица? Не разбирам. Ало, вие сте човекът, от когото имам нужда. Ало, мадам, възможно е в главата си да имам нещо, възможно е и да нямам, ало, фактически имам, защо да се преструвам. Само, че вашата дребна афера не е в моето амплуа. Ало, не смятам така. Това също е проблем, който изисква решение, нали? Ало, проблем? Ало, при това сериозен. Ало, продължи Джейн Уилкинсън. Ало, не ми приличате на човек, който се плаши от трудности. Ало, позволете ми да ви поздравя за вашата проницателност, мадам. Въпреки всичко не се занимавам с разводи. Не намирам за почтени този вид разследвания, CM4LO4. Ало, скъпи ми Пуаро, не искам от вас да се превръщате в шпионин. Работата не е в това. Просто трябва да се отърва от този човек и съм сигурна, че вие ще ми кажете как. Пуаро замълча. Когато продължи, гласът му звучеше различно. Ало, първо ми кажете, мадам, защо толкова силно желаете да се отървете от лорд Еджуер? Отговорът ти дойде без никакво колебание. Ало, ще ви кажа. Просто искам да се омъжа отново. Каква друга причина би могло да има? Големите и сини очи бяха съвсем искрени. Ало, нима е толкова трудно да се получи развод. Ало, не познавате съпруга ми, мусю Пуаро. Той е. Ало, тук тя потрепери.
Ало, не знам как да ви обясня. Той е особен, не е като другите. След кратка пауза актрисата продължи. Ало, той просто не е трябвало да се жени, ало, за никоя. Повярвайте ми, не съм в състояние да го опиша, ало, много е особен. Първата му съпруга избягала от него и изоставила 3-месечното си бебе. Отказал да й даде развод и нещастницата умряла някъде в чужбина. Аз съм втората му жена. Не можах да изтърпя, уплаших се. Заминах за щатите. Лично аз не съм му давала поводи за развод, но дори да имаше такива, той нямаше да ги забележи. Той е направо фанатик. Ало, в някои щати на Америка бихте получили развод, мадам. Ало, това не ме устройва, защото имам намерение да живея в Англия. Ало, значи в Англия, така ли? Ало, да. Ало, за кого, ако не е тайна, ще се омъжвате? Ало, точно там е работата. За херцога на Мъртън. Поех дълбоко въздух. Същият този херцог бе разочаровал много майки с дъщери за омъжване. Младеж с монашески нрав, страстен католик, той изцяло се намираше под влиянието на майка си Ало, овдовялата херцогиня, която всяваше страхопочитание навсякъде. Младият херцог водеше строг, пуритански живот, колекционираше китайски порцелани и се славеше като естет. Говореше се, че не се занимавал с жени. Ало, луда съм по него, Ало, призна Джейн сантиментално. Ало, не съм срещала друг като херцога, а и дворецът Мъртън е чудесен. Всичко е толкова неповторимо романтично. Той е страшно красив, Ало, като приказен монах. Тя се замисли. Ало, когато се оженим, ще се откажа от сцената. Не ме привлича вече. Ало, и междувременно, Ало, напомни и Поаро сухо, Ало, лорд Еджуейр непоправимо пречи на тези романтични мечти. Ало, точно така. Това ме подлудява. Разбира се, ако бяхме в Чикаго, лесно щяха да му видят сметката, само че тук не се постъпва така. Ало, тук, Ало, усмихна се Поаро, Ало, преобладава мнението, че всеки има право на живот. Ало, не съм много съгласна. Смятам, че Англия спокойно би могла да се лиши от някои свои политици. А предвид моето отношение към лорда, загубата няма да е кой знае каква, Ало, даже напротив. На вратата се почука и сервитьорът влезе с вечерята. Джейн Уилкинсън продължи, без да обръща внимание на присъствието му. Ало, мусю Поаро, но аз не искам от вас да го убивате. Ало, за което съм ви много благодарен, мадам. Ало, просто си мислех, че може да намерите някакъв интелигентен начин да поговорите с съпруга ми. Да го убедите да приеме развода. Сигурна съм, че ще успеете. Ало, надценявате ме, мадам. Ало, моля ви, измислете нещо, мусю Поаро. Ало, тя се наведе напред. Сините й очи отново широко се отвориха. Ало, нима не желаете да бъда щастлива. Гласът ти беше като от кадифе, Ало, приглушен и изкусително прелъстителен. Ало, не бих искал да преча на ничие щастие, Ало, деликатно отвърна Поаро. Ало, щастието на другите не ме интересува. Ало, винаги ли мислите само за себе си, мадам? Ало, усмихна се той. Ало, смятате, че съм егоистка? Ало, не казах точно това, мадам. Ало, да, такава съм, признавам. Но, разберете, не понасям да съм нещастна. Това влияе дори на играта ми. А ще бъда безкрайно нещастна, ако той не се съгласи на този развод, Ало, или не умре. Всъщност, Ало, продължи тя замислено, Ало, много по-добре би било, ако умре. Тогава ще се чувствам напълно свободна. С поглед потърси съчувствие у Поаро. Ало, ще ми помогнете, нали, мусю Поаро? Ало, тя стана, взе наметката си и насочи умоляващ поглед към него. Чух гласове навън в коридора. Вратата беше открехната. Ало, ако не го сторите. Ало, продължи тя. Ало, ако не го сторя, мадам. Тя се засмя. Ало, тогава ще скоча в някое такси, ще отида при него и ще му видя сметката сама. Тя изчезна в съседната стая, като продължаваше да се смее. В същия момент влязоха Брайан Мартин, Карлота Адамс и компаньонът й. Придружаваше ги другата двойка от масата на Брайан и Джейн Уилкинсън, които бяха представени като господин и госпожа Уитбърн. Ало, къде е Джейн? Ало, попита Мартин, след като поздрави. Ало, поръчката е изпълнена. Джейн се появи на вратата с червило в ръка. Ало, доведохте ли я? Прекрасно. Госпожице Адамс, възхитена съм от вашето представление. Докато ви гледах, изпитах непреодолимото желание да се запознаем.
Елате да си подобрим, докато оправя малко лицето си. Изглеждам просто ужасно. Карлота Адамс прие поканата, а Брайан Мартин се просна в най-близкото кресло. Алоле, мусю Пуаро, алоле, каза той, алоле, май се хванахте в капана, а? Приехте ли вече да се борите за нейната кауза? Колкото по-рано се предадете, толкова по-добре. Думата не е напълно непонятна за нея. Алоу сигурно не я е чувала досега. Алоу Джейн е много интересна жена, алоу, каза Мартин. Облегна се назад и изпусна кълбодин към тавана. Алоу, за нея не съществува никакво табу, никакви морални задръжки. Но пък не бих я нарекал неморална, алоу, категорично не. Момент. Като че ли е морална звучи по-точно. На този свят за нея съществува само едно алоу, нейните собствени желания. Той се засмя. Алоу предполагам, че би убила, без да й мигне окото, и същевременно би се почувствала дълбоко засегната и наранена, ако я хванат и поискат да я обесят за това. Бедата е там, че наистина ще я хванат, просто защото не умее да разсъждава. Готова е да скочи в някое такси, да отиде и да стреля, алоу, ето как си представя Джейн убийството. Алоу, питам се защо ли споделяте всичко това. Алоу, измърмори Поаро. Алоу, казахте ли нещо? Алоу, добре ли я познавате, мусю? Алоу, да, мисля, че може да се каже и така. Алоу, пак се засмя. Направи ми впечатление горчивината в смеха му. Алоу, а вие какво мислите? Алоу, рязко се обърна Брайан към останалите. Алоу, Джейн е егоистка, алоу, съгласи се госпожа Уитбърн. Алоу, но за една актриса това е задължително, алоу, как иначе би изявила личността си? Поаро не отговори. Втренчен бе в Мартин и го изучаваше с необяснимо за мен любопитство. В този момент Джейн влетя от към съседната стая, следвана от Карлота Адамс. Изглеждаше доволна от оправянето на лицето си, каквото и да означаваше този израз. Само че на мен то ми изглеждаше непроменено, просто защото не виждах как може да стане по-красиво. Вечерята премина весело, макар от време на време да усещах около себе си някакви подмолни течения, алоо, нещо, което ми беше трудно да си обясня. Според мен Джейн Уилкинсън нямаше нищо общо с това. Тя беше просто една откровена млада жена, чужда на задни помисли. Пожелала бе да говори с Поаро и незабавно постигна своето. Сега очевидно се намираше в особено добро настроение. Поканата и към Карлота Адамс приех като обикновен каприз. Явно Джейн се бе забавлявала като дете на сполучливата имитация на собствената си личност. Не, тези подмолни течения нямаха нищо общо с Джейн Уилкинсън. И все пак откъде идеха те тогава? Започнах да изучавам гостите поред. Брайан Мартин? Той със сигурност не се държеше естествено. Това обаче навярно се дължеше на факта, че е филмова звезда. Притежаваше прекаленото самочувствие на суетен мъж, свикнал постоянно да играе роли. Във всеки случай Карлота Адамс се държеше нормално. Беше скромна девойка с приятен гърлен глас. Възползвах се от случая, че съм близо до нея, и се постарах да я проуча по-внимателно. Тя безспорно притежаваше чар, но от по-особено естество. Очарованието й бе лишено от някоя по-характерна черта. Тази липса като че ли предизвикваше определено размиване на индивидуалността й. Дори външният и вид го доказваше, алоо, мека, тъмна коса, сини, някак безизразни очи, бледо лице и подвижна и чувствителна уста. Безспорно симпатично лице, но човек трудно би я разпознал, ако я срещнеше с други дрехи. Изглеждаше доволна от комплиментите и благоразположението на Джейн. Помислих си, че всяко момиче на нейно място би реагирало така, но точно в този момент се случи нещо, което ме накара да променя малко прибързаните си изводи. Карлота Адамс погледна през масата към домакинята, която тъкмо се обръщаше към Поаро. Погледът ти просто съвсем хладно и целенасочено изучаваше Джейн Уилкинсън, но най-вече ме порази недвусмислената враждебност на тези бледосини очи. Може би си въобразявах. Навярно беше най-обикновена професионална завист. Джейн определено се бе изкачила вече на своя творчески връх, докато Карлота се намираше едва в неговото подножие. Огледах останалите трима. Какво можеше да се каже за господин и госпожа Уитбърн? Той беше висок, едва ли не мъртвешки слаб, а тя алоо, закръглена и приказлива жена с приятна външност. Бяха богати и обожаваха всичко, свързано с театъра. Това, изглежда, бе единствената им страст, а за тяхно съжаление аз се оказах зле информиран събеседник поради отсъствието ми от Англия.
В крайна сметка госпожа Уитбърн скоро ми обърна широкия си гръб и просто забрави, че съществувам. Последният член на компанията беше мургавият младеж с кръгло и весело лице, който придружаваше Карлота Адамс. Още от самото начало той не ми се стори толкова трезвен, колкото подобава на човек на негово място. Все повече се наливаше с шампанско и затвърждаваше това мое впечатление. Пренебрежението на околните явно му действаше потискащо. Първата половина от вечерята прекара в мрачно мълчание. Към края обаче изля душата си пред мен, навярно останал с впечатлението, че се числя към кръга на най-старите му приятели. Ало, искам да кажа, че... Ало, говореше той. Ало, не, не това. Не, стари момко, това не е. Тук умишлено не предавам склонността му да слива думите си. Ало, искам да кажа. Ало, продължи той. Ало, да, питам ви. Да вземем едно момиче, което... Ами което си пъха носа навсякъде и само обърква нещата. Не съм и казвал нито дума по така. Тя не е такова момиче. От пуританско потекло е, пристигнали още с Мейфлауър. Нали разбирате? Дявол го взела Лао, момичето е почтено. Искам да кажа. Какво говорех всъщност? Алао, че не ви е било лесно, алао, опитах се да го утеша аз. Алао, да, по дяволите, така е. По дяволите, трябваше да заема пари за това суаре тук от шивача си. Разбрано момче е той. От години му дължа пари и това ни свързва. Няма нищо по-хубаво от връзките, нали така, старче? Например, вие и аз. Да, вие и аз. Но кой сте вие всъщност? Алао, казвам се Хейстингс. Алао, не може да бъде. Кълна се, че адски приличате на Спенсър Джонс. Стар приятел. Знаем се от Итан и Харол, взех 5 лири на заем от него. Мисълта ми е, че страшно много хора си приличат. Ако бяхме китайци, нямаше изобщо да се разпознаваме. Алло, младежът поклати тъжно глава, след което изведнъж се развесели и отпи още шампанско. Алло, добре поне, че не съм негър. Това откритие така го въодушеви, че следващите му реплики прозвучаха съвсем обнадеждаващо. Алло, горе главата, човече. Алло, отправи жизнерадостен апел към мене. Алло, казвам ви, алло, горе главата. Ще дойде ден, алло, сигурно ще съм на 75, алло, когато ще съм богат. Щом чичо ми умре. И ще се издължа на шивача. Седеше и се усмихваше щастливо на тази своя мисъл. Не знам защо, но този младеж ми стана симпатичен. Лицето му беше кръгло и на него се мъдреха някакви нелепи мустачки, които като че ли някой беше изоставил насред пустиня. Забелязах, че Карлота Адамс го държи под око. След поредния си поглед към него тя се надигна, за да си върви. Алло, страшно мило от ваша страна, че дойдохте. Алло, каза Джейн. Алло, умирам за такива непринудени срещи. А вие? Алло, не бих казала алло, отвърна госпожица Адамс. Алло, боя се, че аз винаги внимателно си планирам нещата. Така си спестявам главоболията. В поведението й се долавяше нещо смущаващо. Алло, е, във всеки случай вашите успехи ви оправдават, алло, засмя се Джейн. Алло, никога не съм се забавлявала така, както на представлението ви тази вечер. Американката се отпусна. Алло, много сте мила, алло, каза топло тя. Алло, вашата оценка е много важна за мен. Имам нужда да ме окуражават. Като всички останали. Алло, Карлота, алло, обади се младежът с черните мустачки, алло, стисни ръката на Леля Джейн, благодари за вечерята и да тръгваме. Той се промъкна през вратата, без да залита, и това беше неимоверен пример за самообладание. Карлота бързо го последва. Алло, кое бе това същество, което нахълта тук и току-що ме нарече Леля Джейн? Изобщо не съм го забелязала. Алло, скъпа, не му обръщайте внимание. Алло, обади се госпожа Уитбърн. Алло, като студент в Оксфорд беше истински талант в театралния кръжок. Не е за вярване, нали? Тъжно е как едно дарование се погубва. А сега ние с Чарлз също трябва да излитаме. И семейство Уитбърн съответно излетяха, придружени от Брайан Мартин. Алло, е, мусю Пуаро. Пуаро и се усмихна. Алло, е биен, леди е Джуер. Алло, не ме наричайте така, за Бога. Искам да забравя това име. Вие сте най-коравосърдечният човек в Европа. Алло, не, не, мадам, съвсем не съм коравосърдечен. Хрумна ми, че вероятно Пуаро е пил малко повече шампанско от необходимото. Алло, значи ще отидете при съпруга ми. И ще го накарате да направи каквото искам. Алло, приемам да посетя лорда Алло,
Предпазливо обеща Пуаро. Ало, а щом ви откаже Ало, както и ще направи Ало, тогава ще измислите някакъв хитър план, нали? Казват, че в Англия няма друг като вас. Ало, мадам, когато ставаше дума за коравосърдечност, споменахте Европа. А сега се ограничавате само с Англия. Ало, ако уредите всичко, тогава няма да се огранича и с цялата вселена. Пуаро вдигна рука в знак на неодобрение. Ало, мадам, не ви обещавам нищо. Тъй като случаят ме заинтригува от психологическа гледна точка, ще се постарая да си уредя среща с съпруга ви. Ало, подложете го на каквито искате психоаналитични атаки. Може и да му се отрази добре. Но заради мен настоявам да постигнете успех. Трябва да изживея тази любов, мусю Пуаро. Ало, после добави замечтано. Ало, помислете само за сензацията, която ще предизвика. Мъжът с златния зъб. Няколко дни по-късно, по време на закуска, Пуаро ми подхвърли едно писмо, което току-що беше отворил. Ало е, молно ми ало, каза той. Ало, какво мислите за това? В кратката бележка лорд Еджуер хладно и официално канеше за среща в 11 на следващия ден. Трябва да призная, че много се изненадах. Възприел бях думите на Пуаро към Джейн като нещо несериозно ало, какъвто беше и случаят ало, и съвсем не предполагах, че е предприел конкретни действия за изпълнение на обещанието си. Бързият ум на Пуаро веднага разгада мислите ми и очите му заблестяха. Ало, да, молно ми, причината не е само в шампанското. Ало, нямах предвид това. Ало, не, не. Вие сте си помислили, че бедният старец, поддал се на общото настроение, обещава неща, които няма да изпълни, или по-точно ало, които няма намерение да изпълни. Само че обещанията на Еркюл Пуаро, приятелю, са свещени. И той тържествено се изпъчи след последните си думи. Ало, това ми е известно, разбира се ало, побързах да кажа. Ало, но само за минутка ми мина през ума, че човек би могъл да изпадне под определено влияние. Ало, нямам навика да се оставям да ми влияят, както се изразявате вие, Хейстингс. Най-прекрасното шампанско, дори и най-прелестната златокоса красавица ало, нищо не е в състояние да повлияе на Еркюл Пуаро. Не, молно ми, всичко е много по-просто ало, аз съм заинтригуван. Ало, имате предвид любовната история на Джейн Уилкинсън, така ли? Ало, не точно това. Любовната история, както я нарекохте вие, е нещо твърде банално. Тя просто е поредното стъпало в успешната кариера на една наистина хубава жена. Ако херцогът на Мъртън не притежаваше нито титла, нито богатство, романтичните видения за приказния монах изобщо не биха вълнували нашата дама. Не, Хейстингс, тук ме занимава психологическото измерение на нещата, съприкосновението на характерите. Наистина се радвам, че ще имам възможността да опозная лорд Еджуер. Ало, съществуват ли някакви изгледи за успех? Ало, по-ръкло и по-спет. Всеки човек си има слабо място. Освен това не искам да оставям някакво съмнение у вас, Хейстингс ало, макар случаят да ме интригува само от психологическа гледна точка, това не означава, че ще се откажа от поставената ми задача. Знаете, че подобни предизвикателства към собствената ми находчивост ми доставят безкрайно удоволствие. Изплаших се да не би отново да подеме темата за малките сиви клетки, но за щастие този път ми се размина. Ало, значи утре в 11 часа отиваме на Риджънт Гейт, така ли? Ало, отиваме. Ало, безкрайно очудено повдигна вежди Пуаро. Ало, но, Пуаро. Ало, извиках. Ало, не можете да ме изоставите. Нали винаги ви придружавам? Ало, ако беше нещо, което радва душата ви, ало, например, загадъчен случай на отравителство, кърваво убийство, ало, щях да ви разбера. Но само заради някакво си най-обикновено посещение при един лорд? Пуаро се засмя. В този момент ни известиха за пристигането на някакъв посетител. За голяма наша изненада той се оказа Брайан Мартин. На дневна светлина актьорът изглеждаше по-възрастен. Хубостта му беше все още запазена, макар и някак захабена. Мина ми през ума, че този човек навярно посяга към наркотици. Намираше се под някакво нервно напрежение и именно то ме наведе на тази мисъл. Ало, добро утро, мусю Пуаро, ало, поздрави ведро. Ало, с радост забелязвам, че с капитан Хейстингс сте избрали най-доброто време за закуска. Впрочем, навярно сте доста заети сега. Пуаро му отправи дружелюбна усмивка. Ало, не, нищо подобно.
В момента не съм зает с нищо важно. Алло, хайде, хайде, алло, засмя се Брайан. Алло, не ви ли очакват в Скотланд Ярд? Нима кралското семейство не ви е възложило някоя деликатна афера? Просто не е за вярване. Алло, очевидно смесвате фантазия и действителност, приятелю, алло, усмихнато отбеляза Пуаро. Алло, уверявам ви, че в момента наистина съм без всякакви ангажименти, но още не са ме включили в списъка на безработните. Дел Мерци 6. Алло, значи имам късмет, мусю Пуаро, алло, каза Брайан и отново се засмя. Алло, може би ще се заемете с нещо, за което искам да ви помоля? Пуаро замислено огледа младия човек. Алло, имате нещо за мен? Алло, попита той след 1-2 минути. Алло, ами. Как да ви кажа? Отговорът е и да, и не. Той се засмя доста нервно. Без да отделя поглед от него, Пуаро му подаде стол. Младият мъж седна срещу нас, тъй като аз вече се бях настанил до Пуаро. Алло, а сега да чуем алло, подкани го Пуаро. Алло, разкажете ни всичко. Брайан Мартин очевидно продължаваше да се колебае. Алло, бедата е там, че не мога да изложа пред вас всичко така, както би ми се искало. Алло, той се подвуми. Алло, не е лесно. Вижте, цялата история започна в Америка. Алло, в Америка. Алло, всичко започна от най-обикновена случка, фактически просто пътувах с влак, когато забелязах един човек алло, грозноват, дребен, гладко избръснат, с очила и златен зъб. Алло, златен зъб. Алло, точно там е цялата загадка. Пуаро кимна няколко пъти. Алло, започвам да разбирам. Продължавайте. Алло, та ви казвам, че този човек просто ми направи впечатление. Тогава пътувах за Ню Йорк. 6 месеца по-късно бях в Лос-Анджелис и там отново го видях. Представа нямам как е възможно, но това е самата истина. До тук алло, нищо особено. Алло е по-нататък. Алло, след 1 месец се случи да отида до Сиатъл. Още не съм пристигнал и кого да видя. Моят приятел? Само че този път си беше пуснал брада. Алло, твърде любопитно. Алло, нали? Разбира се, тогава изобщо не ми мина през ума, че неговото появяване може да е свързано с мен. Но когато го видях отново в Лос-Анджелис без брада, в Чикаго с мустаци и различни вежди, а после в някакво планинско село, дегизиран като скитник, започнах да си задавам въпроси. Алло, съвсем естествено. Алло, накрая, колкото и странно да ви се струва, установих, че той наистина ме следи. Алло, поразително. Алло, нали? У мен вече не остана никакво съмнение. Където и да отидех, наблизо беше и той алло, моята сянка, дегизирана по различни начини. За щастие златният зъб ми помагаше винаги да го разпозная. Алло, този златен зъб е бил истински късмет за вас. Алло, така е. Алло, извинете ме, мусю Мартин, но никога ли не сте го? Заговаряли? Не сте ли търсили обяснение за поведението му? Алло, не, никога алло, поколеба се актьорът. Алло, веднъж или два пъти мислех да го направя, но се отказвах. Предполагах, че това просто щеше да го направи по-предпазлив и няма да науча нищо повече. А е възможно, щом разберат, че съм го забелязал, просто да го заменят с някой друг, когато не бих разпознал. Алло, NF 7 алло, с някой без този толкова полезен златен зъб. Алло, точно така. Може и да греша, но това ми мина тогава през ума. Алло, мусю Мартин, вие казахте те. Кого имате предвид? Алло, най-вероятно съм искал да изразя инстинктивното си усещане, че не става въпрос само за един човек, Господа. Алло, съществува ли конкретна причина да мислите така? Алло, не. Алло, искате да кажете, че нямате представа кой може да ви преследва и защо? Алло, ни най-малка. Поне. Алло, Цонтино е 8, алло, окоръжи го Пуаро. Алло, все пак имам една идея, алло, бавно изрече Брайан Мартин. Алло, но имайте предвид, че са само предположения. Алло, точно те се оказват понякога много полезни, мусю. Алло, става дума за един незначителен инцидент в Лондон, който и досега не мога да си обясня, но никога няма да забравя. Често съм мислил за него, опитвайки се да проумея нещо. И понеже на времето не достигнах до никакво обяснение, започвам да се питам дали следенето ми има някаква връзка с случилото се в Лондон, макар, бога ми, да не виждам причина защо и как. Алло, може би ще я открием. Алло, да, но виждате ли. Алло, Брайан Мартин отново заговори смутено. Алло,
Чувствам се малко неловко, но работата е там, че не мога да ви кажа нищо поне за момента. Надявам се, че ще мога да ви обясня след ден-два. Очакващият поглед на Пуаро го накара да продължи и той изрече отчаяно. Ало, замесена е една млада дама, господа. Ало, Парфайтемент 9? Англичанка ли е? Ало, да. Поне. Но защо питате? Ало, много просто. Не можете да ми кажете сега, но се надявате да го сторите след ден или два, което означава, че искате да получите нейното разрешение. А от това следва, че тя е в Англия. Също така въпросната дама е била пак в Англия, докато са ви следали. Ало, в противен случай веднага бихте я потърсили още в Америка. А щом през последните 18 месеца въпросната личност не е напускала страната, то най-вероятно тя е англичанка. Логично, нали, господин Мартин? Ало, безспорно. Но все пак, ако тя даде съгласието си, ще се заемете ли с моя случай? Пуаро не отговори. Очевидно обмисляше нещата. Най-сетне попита. Ало, защо дойдохте първо при мен, а не отидохте при нея? Ало, помислих, че... Ало, поколеба се той. Ало, по-точно исках да я убедя да... Да изясни някои неща. Имам предвид да предостави на вас да изясните нещата. Имам предвид следното. Ало, ако вие се заемете с това, ще мога да разчитам на вашата дискретност, нали? Ало, зависи. Ало, спокойно отговори Пуаро. Ало, от какво? Ало, представете си, че става въпрос за престъпление. Ало, изключено? Ало, не бъдете толкова уверен. Възможна е и такава развръзка. Ало, но вие ще направите за нея всичко, нали? За нас? Ало, естествено. Пуаро отново замълча, след което попита. Ало, кажете ми, ало, този човек, който ви следеше, на каква възраст е? Ало, доста млад, на около 30. Ало, ало, възкликна Пуаро. Ало, забележително. Да, това доста променя нещата. Брайан Мартин и аз го погледнахме очудено. Реакцията на Пуаро бе трудно обяснима и за двама ни. Брайан вдигна въпросително вежди, а аз само поклатих глава. Ало, да, да, ало, измърмори отново той. Ало, историята става твърде интересна. Ало, може и да е бил на повече от 30, ало, каза Брайан колебливо, ало, но мисля, че не е. Ало, не, не, аз напълно се доверявам на вашата преценка, мусю Мартин. Изключително интересно. Слисан от тези загадъчни слова, Брайан Мартин не знаеше как да реагира. Опита се да смени темата на разговора. Ало, с нощи беше доста забавно, господа, нали? На този свят няма по-своенравна дама от Джейн Уилкинсън. Ало, дама, която си поставя само една цел. Ало, уточни Пуаро с усмивка. Ало, явно не обича да се занимава с няколко неща едновременно. Ало, освен това умее да се измъква безнаказано. Ало, отбеляза Мартин. Ало, не мога да си обясня как я търпят хората. Ало, на една красива жена сме готови да простим всичко, приятелю. Ало, прекъсна го Пуаро. Някакво пламъче заигра в очите му. Ало, представете си я с чип нос, с бледа кожа и нечиста коса. Тогава, ало, ах, тогава не би се измъкнала, както се изразихте вие, за нищо на света. Ало, вероятно сте прав. Ало, призна Брайан. Ало, но понякога на човек му идва да полудее. Както и да е. Аз съм неин приятел, но понякога си мисля, че тя не е много наред. Ало, тъкмо обратното. Ало, бих казал, че всичко беше много добре обмислено. Ало, нямах предвид с нощи. Тя прекрасно се грижи за интересите си и има изключителен нюх в бизнеса. По-скоро става въпрос за моралната страна. Ало, моралната страна? Ало, за Джейн Уилкинсън казват, че е морална. За нея не съществуват понятия като добро и зло. Ало, аха, спомням си, че с нощи споменахте нещо по-добро. Ало, преди малко говорехме за престъпление. Ало, да, да, кажете, приятелю. Ало, не бих се изненадал, ако Джейн извърши престъпление. Ало, всъщност, вие я познавате доста добре. Ало, измърмори Пуаро замислено. Ало, предполагам, че много пъти сте играли с нея, нали така? Ало, да, познаваме отлично. Ето защо си я представям как убива с лекота. Ало, аха. Буен нрав, значи? Ало, съвсем не. Хладнокръвна е като буца лед. Ако някой застане на пътя, тя ще го прегази, без да се замисли. И най-интересното е, че не приема никакви обвинения от морално естество. Ало, тя просто е на мнение,
че всеки, който й пречи, трябва да бъде елиминиран. В думите му като че ли отекна някакво огорчение. Какво ли си беше спомнил? Ало, значи смятате, че Джейн може да извърши убийство, мусю Мартин, така ли? Поаро го наблюдаваше внимателно. Брайан въздъхна дълбоко. Ало, да, господа, мога да се закълна. Вероятно съвсем скоро ще си спомните думите ми. Аз просто я познавам, ало, за Джейн убийството е като да изпие сутрешния си чай. Говоря ви истината, мусю Поаро. Той стана. Ало, разбирам ви, ало, едва чуто промълви Поаро. Ало, познавам, ало, повтори Брайан Мартин, ало, при това много добре. Постоя така намръщено, после добави с променен тон. Ало, що се отнася до разговора ни, мусю Поаро, ще ви уведомя за резултата след няколко дни. Ще се заемете с това, нали? Поаро не отговори веднага. Ало, да, ало, каза той най-сетне. Ало, ще се заема. Струва ми се, че проблемът е интересен. Последните му думи прозвучаха особено. Слязох да изпратя Брайан Мартин. На вратата той ме попита. Ало, вие разбрахте ли какво имаше предвид, когато стана дума за възрастта на моя преследвач? Аз нищо не схванах. Ало, аз ало, признах. Ало, не виждам връзката. Да не би просто да се е пошегувал с мен? Ало, не ало, отвърнах аз. Ало, Поаро не е такъв човек. За да го каже, значи наистина е важно. Ало, да пукна, ако разбирам нещо. Все пак е утеха, че и вие сте в моето положение. Не обичам да се чувствам като последен глупак. Гостът ни се отдалечи, а аз се върнах при детектива. Ало, Поаро, ало, попитах, ало, каква беше тази работа с възрастта на преследвача? Ало, не се ли досещате? Горкият ми Хейстингс. Ало, засмя се той и съчувствено поклати глава. Ало, какво мислите за разговора ни изобщо? Ало, не разполагаме с много факти. Трудно ми е да преценя. Ако знаехме повече. Ало, но дори и малкото, което знае мало, не ви ли навежда на определени мисли, молно ми? Звънът на телефона ме избави от позора да призная, че разговорът не ме е навел на никакви хипотези. Вдигнах слушалката. Чух делови и ясен женски глас. Ало, обажда се секретарката на лорд Еджуер. Лордът съжалява, че трябва да отложи срещата си с мусю Поаро утре сутринта. Налага му се спешно да замине за Париж. Би могъл да отдели няколко минути на мусю Поаро в 12.15 днес, стига това да не причини някакво неудобство, разбира се. Посъветвах се с Поаро. Ало, но, разбира се, приятелю, ще отидем днес. Предадох думите му на дамата. Ало, много добре, сър, значи в 12.15 ало, отговори делово тя и затвори. Срещата. С Поаро пристигнахме в дома на лорд Еджуер на Риджент Гейт, нетърпеливи и превъзбудени. Не притежавах склонността на Поаро да психологизирам, но няколкото изречения, с които лейди Еджуер бе описала лорда, събудиха любопитството ми. С нетърпение очаквах срещата, за да проверя собствената си преценка. Домът бе внушителен, ало, чудесна привлекателна постройка, макар и малко мрачна. Нямаше цветя по прозорците, нито каквато и да е украса. Веднага ни отвориха. За наша изненада не бяхме посрещнати от възрастен беловлас иконом, който би бил в унисон с вида на дома. Тъкмо обратното, ало, отвори ни красив младеж, най-красивият, когато някога съм виждал. Висок, с руса коса, той спокойно би могъл да послужи като модел за скулптура на Хермес или Аполон. За разлика от привлекателната му външност, обаче неговият тих, мек глас издаваше женственост, което не ми се понарави. Беше наистина странно, но той ми напомняше на някого, когато бях виждал наскоро, но на кого, ало, за нищо на света не можех да си припомня. Попитахме за лорд Еджуер. Ало, от тук, моля. Поведени през преддверието, по край стълбището изпряхме пред една врата в задния му край. Той я отвори и съобщи за нас със същия глас, към който вече изпитвах инстинктивно недоверие. Стаята, в която влязохме, беше нещо като библиотека и стените й бяха покрити с рафтове с книги. Тъмните мебели впечатляваха с изискаността си, докато столовете изглеждаха твърде официални и неудобни. Лорд Еджуер стана да ни посрещне, ало, беше висок мъж около 50-те, с тъмна, прошарена коса, слабо лице и саркастична усмивка. Изглеждаше злонаравен и намусен, а очите му излъчваха някаква особена потайност. Реших, че в тях има нещо твърде непривично. Поведението му беше строго официално. Ало, мусю Еркюл Поаро.
Капитан Хейстингс, моля, седнете. Седнахме. В стаята беше хладно. През единствения прозорец се процеждаше съвсем малко светлина и целият този сумрак правеше хлада още по-осезаем. Лордът вдигна писмо с почерка на приятеля ми. Ало, името ви, Мусю Пуаро, ми е познато, разбира се. Има ли човек, който да не го знае? Ало, Пуаро се поклони на комплимента. Ало, не виждам обаче какво общо имате с тази работа. Пишете, че искате да се срещнете с мен от името Ало, той направи кратка пауза Ало, на съпругата ми. Лордът произнесе последните думи по особен начин Ало, сякаш му струваха върховно усилие. Ало, така е Ало, потвърди приятелят ми. Ало, доколкото знам, вие се занимавате с разрешаване на загадките около различни престъпления, нали така, Мусю Пуаро? Ало, на проблеми, лорд Еджуер. Разбира се, някои от тях са свързани с престъпления. Но съществуват и друг вид проблеми. Ало, несъмнено. И какъв е проблемът тук? Сарказмът в думите му този път беше съвсем недвусмислен, но Пуаро не му обърна внимание. Ало, имам честта да се явя пред вас по молба на Леди Еджуер. Ало, започна. Ало, Леди Еджуер, както навярно ви е известно, желая развод. Ало, знам го много добре, Ало, изрече лордът хладно. Ало, нейното желание е да обсъдим този проблем. Ало, няма какво да се обсъжда. Ало, значи отказвате, така ли? Ало, да отказвам. В никакъв случай. Пуаро очакваше всичко друго, но не и това. Много рядко съм го виждал изненаден, но този път случаят явно беше такъв. Видът му беше почти комичен, Ало, зяпнал от почуда, с разперени ръце и вдигнати вежди, Ало, точно като герой от комикс. Ало, комент. Ало, промълви с усилие. Ало, добре ли чух? Вие не отказвате? Ало, трудно ми е да проумея вашата реакция, Мусю Пуаро. Ало, ЕЦОЛТЕС 10, вие наистина ли желаете да се разведете с съпругата си? Ало, определено. Тя го знае отлично, защото и го написах в писмото. Ало, вие сте и го написали. Ало, да, преди 6 месеца. Ало, нищо не разбирам. Не разбирам абсолютно нищо. Лорд Еджуер не отговори. Ало, беше ми обяснено, че вие сте принципно против развода. Ало, не смятам, че моите принципи са ваша работа, Мусю Пуаро. Вярно е, че не се разведох с първата си жена. Съвестта ми не го позволи. Вторият ми брак обаче, признавам съвсем искрено, беше грешка. Когато жена ми предложи да се разведем, отказах категорично. След 6 месеца тя ми писа отново, като настояваше за същото. Мисля, че иска да се омъжи отново, Ало, за някакъв филмов актьор или нещо подобно. Междувременно схващанията ми по този въпрос се бяха променили. Изпратих и писмо до Холивуд, в което и го съобщих. Сега ми е трудно да си обясня вашето присъствие тук. Навярно става въпрос за пари. В последните му думи отново прозвучаха презрение и насмешка. Ало, твърде любопитно, Ало, измърмори Пуаро. Ало, твърде любопитно. Има нещо в цялата история, което изобщо не мога да разбера. Ало, що се отнася до пари, Ало, продължи лордът, Ало, нямам никакво намерение да предприемам каквото и да е. Съпругата ми ме напусна по собствено желание. Ако иска да се омъжва за друг, давам и пълната свобода да го стори. Но не виждам защо трябва да иска от мен дори едно пени, а тя наистина няма и да получи нищо. Ало, изобщо не е ставало въпрос за финансови претенции. Лорд Еджуер вдигна вежди. Ало, Джейн явно се омъжва за голям богаташ, Ало, процеди той цинично. Ало, тук явно има нещо, което не проумявам, Ало, въздъхна Пуаро. Беше озадачен и намръщен от усилената мисловна дейност. Ало, научих от Леди Еджуер, че многократно е наемала адвокати да преговарят с вас. Ало, вярно е, Ало, потвърди сухо лордът. Ало, английски адвокати, американски адвокати, какви ли не адвокати, до най-големите негодници. Накрая, както вече споменах, ми писа лично. Ало, и в началото вие сте и отказали. Ало, точно така. Ало, но след като сте получили писмото и, променяте решението си. Бих искал да ми отговорите защо, лорд Еджуер. Ало, писмото и няма нищо общо с това, Ало, реагира остро лордът. Ало, просто промених възгледите си и това е всичко. Ало, доста внезапна промяна. Не последва отговор. Ало, кое точно ви накара да промените мнението си, лорд Еджуер? Ало, това съвсем не е ваша работа, Мусю Пуаро. Не желая да го обсъждам. Да речем,
че с течение на времето съм разбрал ползата да сложа край на една ало, простете за израза ало, унизителна връзка. Вторият ми брак беше грешка. Ало и съпругата ви твърди същото ало, тихо каза Поро. Ало нима. За миг в очите му се появи странен блясък, но веднага изчезна. Лордът стана и след като си казахме довиждане, той като че ли се поотпусна. Ало, извинете ме за отменената среща, но ми се налага утре спешно да замина за Париж. Ало, но моля ви се. Моля ви се. Ало, остава въпрос за разпродажба на предмети на изкуството. Отдавна желая да притежавам една малка статуетка Ало, наистина съвършено произведение Ало, макар че навярно ще ви се стори зловеща. Но на мен зловещото винаги ми е допадало. Просто имам по-особен вкус. На лицето му отново се появи онази саркастична усмивка. Междувременно бях успял да хвърля поглед към книгите от по-близките лавици. Сред тях забелязах мемуарите на Казанова, книга за живота на маркиз Дюсад, друга за изтезанията през средновековието. Спомних си как бе потръпнала Джейн Уилкинсън, когато разказваше за съпруга си. Реакцията й бе толкова искрена, че отхвърляше всякакво съмнение за актьорски трик. Запитах си що за човек е Алфред С.В. Винсент Марш, четвърти барон Еджуер. Той се сбогува с нас извънредно учтиво и натисна звънеца. Излязохме. Икономът с усанка на гръцки бог ни чакаше в преддверието. Вече затварях вратата на библиотеката зад себе си, когато нещо ме накара да хвърля поглед навътре. Едва не извиках от изненада. От любезната усмивка нямаше и следа ало, устните на лорда бяха опънати назад и оголваха зъбите му чак до венците, а очите му горяха трескаво в безумна ярост. Вече не се питах защо го напуска и втората му жена. Все пак се очудих на способността му да се владее. Как бе успял през целия този разговор да запази ледено самообладание и да демонстрира непреднамерена любезност? Тък му бяхме стигнали изхода, когато от дясната ни страна се отвори врата. Показа се девойка, която се стъпи са при срещата си с нас. Беше висока и стройна, с черна коса и бяло лице. Очите й, тъмни и оплашени, за миг срещнаха моите. Почти в същия миг тя потъна обратно в стаята, сякаш бе сянка. След секунда се озовахме на улицата. Поро спря първото такси и поръча на шофьора да кара към Савой. Алло е, Хейстингс алло, каза той, като премигваше с очи. Алло, срещата изобщо не протече така, както си представях. Алло да, наистина. Странна птица се оказа лордът. Алло, разказах му какво видях на излизане от библиотеката. Поро поклати глава бавно и замислено. Алло, допускам, че той е на границата на лудостта, Хейстингс. Уверен съм, че се занимава с какви ли не необичайни прегрешения и че зад тази фасадата на ледено безразличие се крие дълбоко вкоренена жестокост. Алло, нищо чудно, че и двете му съпруги са го оставили. Алло, имате право. Алло, Поро, видяхте ли на излизане една девойка алло, тъмнокоса, с бледо лице? Алло, да, молно ми. Изплашена и нещастна млада дама. Гласът му прозвуча тъжно. Алло, коя ли е тя? Алло, вероятно дъщеря му. Алло, наистина се страхуваше от нещо алло, казах бавно. Алло, такъв дом навярно е твърде мрачно място за едно младо момиче. Алло, прав сте. А, пристигнахме, молно ми. Да побързаме да съобщим на Лейди Еджуер добрите новини. Джейн си беше в хотела. След като и телефонира, администраторът ни уведоми, че ни очакват. Едно пиколо ни придружи до вратата на апартамента й. Отвори ни спретната жена на средна възраст с очила и прилежно подредена побеляла коса. Откъм спалнята долетя гласът на Джейн. Алло, Елис, мусю Поро ли е? Покани го да седне. Обличам си нещо и идвам веднага. Нещото, което Джейн Уилкинсън носеше, бе ефирен пенюар, който като че ли целеше повече да покаже, отколкото да прикрие. Тя влезе и изрече нетърпеливо. Алло, добре ли мина всичко? Поро стана и поднесе устни към ръката й. Алло, точно така, мадам, всичко е добре. Алло, как? Какво искате да кажете? Алло, лорд Еджуер е напълно съгласен на развод. Алло, какво? Ако появилото се на лицето и изумление не беше истинско, бях готов да я призная за най-голямата актриса, която съм срещал. Алло, мусю Поро. Вие успяхте. И то от първия път. О, боже, вие сте гениален. И как, за Бога, го направихте?
Ало, мадам, тези ваши комплименти са незаслужени, тъй като още преди 6 месеца съпругът ви е оттеглил отказа си за развод в специално писмо до вас. Ало, добре ли ви разбрах? Писмо? Къде е то? Ало, доколкото разбрах, тогава все още сте били в Холивуд. Ало, но аз не съм го получила. Трябва да се е загубило. Само като си помисля как съм се побърквала от мислене, как съм се страхувала и притеснявала през цялото това време. Ало, лорд Еджуер смята, че възнамерявате да се омъжвате за актьор. Ало, естествено. Аз му го казах ало, усмихна се тя като доволно дете. После изведнъж на лицето й се появи тревога. Ало, мосю Пуаро, нали не споменахте нищо за мен и за херцога? Ало, не, моля ви се. Аз съм дискретен. Това би било опасно, нали? Ало, вижте, характерът му е много особен, много подъл. Женирбата ми за Мъртън може да му се стори нещо прекалено изискано за мен и нищо чудно да се опита да ни попречи. Докато филмов актьор звучи съвсем различно. Но, господа, независимо от всичко аз съм направо изумена. А ти, Елис, не се ли изненадваш? До този момент прислужницата бе влизала и излизала от спалнята, прибирайки различни връхни дрехи, намятани по облегалките на фотьойлите. Имах чувството, че през цялото време бе надавала ухо към разговора ни. Сега се оказа, че е довереница на Джейн. Ало, изненадана съм, госпожо. Лордът явно доста се е променил от тогава. Ало, злобно подхвърли прислужницата. Ало, сигурно е така. Ало, явно неговото становище ви е непонятно. То ви озадачава, така ли? Ало, заинтересува се Пуаро. Ало, да си призная, ало, да. Но има ли смисъл да се притесняваме за такова нещо? Какво ме е грижа защо се е съгласил, след като вече е казал да? Ало, не знам как е за вас, но за мен това определено представлява интерес, мадам. Джейн не му обърна внимание. Ало, важното е, че най-после съм свободна. Ало, все още не сте, мадам. Тя го погледна с нетърпение. Ало, добре де, ще бъда свободна. Не е ли същото? Пуаро я гледаше с изражението на човек, който не споделя нейното мнение. Ало, херцогът е в Париж. Трябва веднага да му телеграфирам. Боже мой, майка му ще се побърка. Пуаро стана. Ало, мадам, радвам се, че всичко се нарежда по ваш вкус. Ало, довиждане, Пуаро. Ужасно съм ви благодарна. Ало, за нищо, мадам. Ало, но вие ми донесохте добрата вест, мосю Пуаро. Наистина ви благодаря. Ало, това е, приятелю, ало, обърна се Пуаро към мен, след като напуснахме апартамента. Ало, единственото важно нещо за нея, ало, самата себе си. Изобщо не я интересува защо това писмо не е стигнало до нея. Навярно вече сте забелязали, Хейстингс, колко умела е тя в бизнеса, но и как е лишена от всякакъв интелект. Добрият бог не дава всичко. Ало, освен на Еркюл Пуаро, ало, подхвърлих лукаво аз. Ало, вие ми се присмивате, приятелю, ало, отвърна Пуаро, вече успокоен. Ало, елате да се поразходим край реката. Искам да подредя мислите си. Запазих дискретно мълчание, оставяйки го да поднови разговора тогава, когато намери за добре. Ало, това писмо. Ало, поде отново той, докато крачехме край Темза. Ало, то непрекъснато ме занимава. Съществуват 4 възможности за изчезването му, приятелю. Ало, 4. Ало, да. Първата е да са го изгубили в пощата. Това понякога се случва, но само понякога. Даже твърде рядко. В случай, че е било погрешно адресирано, отдавна трябваше да се е върнало при лорда. Не, склонен съм да отхвърля този вариант, макар да не изключвам вероятността той да се окаже единствено правилен. Втората възможност, ало, нашата красавица просто лъже, че не го е получила. Звучи съвсем нормално. Стига да е в нейн интерес, тази чаровна дама може винаги да излъже с присъщата и детска невинност. Само че не виждам къде е ползата за нея, Хейстингс. Ако е знаела за съгласието му да й даде развод, защо ще ме праща при лорда? Няма логика. Третата възможност, ало, лордът лъже. Ако изобщо някой лъже тук, това по-скоро е той, отколкото съпругата му. Само че защо? За какво му е да измисля историята с писмото, написано преди 6 месеца, когато може просто да се съгласи с предложението ми в момента? Склонен съм да мисля, че е изпратил писмото. Тук единственото неизвестно е мотивът му да промени така внезапно становището си по отношение на развода. Ето и четвъртата възможност, ало, някой скрива писмото.
И тук, Хейстингс, се сблъскваме с най-интересното ало. Писмото може да е изчезнало или в Америка, или в Англия. Този, който го е потулил, не е искал Леди Лорд Еджуейр да се разведат. Хейстингс, бих дал много, за да науча какво се крие зад тази работа. Сигурен съм, че тук има нещо ало, готов съм да се закълна. Помълча известно време и добави. Ало нещо, което до този момент само е загатнало за себе си. Убийство. Следващият ден беше 30 юни. В 9.30 сутринта ни съобщиха, че инспектор Джапедоло изгаря от нетърпение да ни види. Бяха изминали години от последната ни среща с инспектора от Скотланд Ярд. Ало, Цебоняп 15, ало, каза Поро. Ало, какво ли го води насам? Ало, сигурно ще търси помощ, ало, подхвърлих язвително аз. Ало, пак е затънал в някоя каша и се е сетил за вас. За разлика от Поро аз не хранех особено благоразположение към Джап. Дразнех се не толкова от факта, че той използва ума на приятеля ми ало, в крайна сметка това се нравеше на Поро, защото бе своего рода ласкателство, а от неприятно лицемерното държание на Джап, с което той се стараеше да прикрие очевидното. Обичам искрените хора. Споделих мислите си с Поро, а той се засмя. Ало, неотстъпчив сте като булдог, Хейстингс. Не забравяйте, че бедният Джап трябва да брани репутацията си и е напълно естествено да играе своите малки ролички. Отбелязах колко глупаво изглежда това отстрани, но Поро отново не се съгласи с мен. Ало, външната изява ало, може да е багател е 12 ало, но не е без значение за хората. Само така те съхранят те своята амор пропре 13. Лично аз не бих имал нищо против дори и най-незначителното проявление на комплекс за малоценност у Джап, но спорът явно беше излишен. Освен това изгарях от нетърпение да науча причината за посещението му. Инспекторът ни поздрави сърдечно. Ало, май се каним да закусваме, а? Както виждам, мусю Поро, още не сте намерили кокошки, дето да ви снасят квадратни яйца. Това беше намек за оплакването на Поро от различните размери на яйцата ало, сериозен повод да бъде засегнато чувството му за симетрия. Ало, не съм ало, засмя се детективът. Ало, какво ви води при нас толкова рано, драги ми Джап? Ало, за мен не е рано. От 2 часа съм вече на крак. А това, което ме води тук, е убийство. Ало, убийство. Ало, Лорд Еджуейр е бил убит с нощи в дома си на Риджент Гейт. Жена му го е намушкала с нож във врата. Ало, как, съпругата му? Ало, извиках аз. Веднага си спомних думите на Брайан Мартин миналата сутрин. Като че ли беше предрекал какво ще стане. Сетих се и как Джейн бе казала безгрижно, че ще му види сметката сама. Брайан Мартин я бе нарекала морална. Да, тя беше точно такава ало, коравосърдечна, егоцентрична и неразумна. Колко прав се оказа той. Тези мисли още се въртяха в съзнанието ми, когато Джап продължи. Ало, да. Нали я знаете ало, актриса е. Доста известна. Казва се Джейн Уилкинсън. Омъжила се за него преди 3 години. Не се разбирали и го напуснала. Поро изглеждаше озадачен и сериозен. Ало, защо мислите, че именно тя го е убила? Ало, няма място за мислене ало, сигурен съм. Познали са я. Даже не се е опитала да се скрие. Отишла до къщата с такси. Ало, с такси. Ало, повторих аз механично след Джап. Думите й от предишната вечер в Савой отекнаха в съзнанието ми. Ало. Позванила и попитала за Лорд Еджуейр. Било е в 10 часа. Икономът ти казал да почака, но тя му отвърнала хладнокръвно. Няма нужда, аз съм Леди Еджуейр. Предполагам, е в библиотеката. Тръгнала към библиотеката, отворила вратата и влязла вътре. Икономът се усъмнил, но какво можел да направи? Слязал обратно долу. След 10 минути чул входната врата да се затваря. Явно не е стояла дълго. Към 11 икономът заключил входната врата както обикновено. Влязъл в библиотеката, но било тъмно. Помислил, че господарят му вече си е легнал. Сутринта една прислужница намерила трупа. Бил намушкан във врата. Ало, никой ли не е чул вик или нещо подобно? Ало, не, вратите на библиотеката са с дебела тапицерия. Имало и движение по улицата. Пробождането е било смъртоносно, направо в малкия мозък. Лекарят каза, че удариш ли човек там, умира на място. Ало, но трябва да знаеш къде да удариш. А това предполага познания по медицина, Джап. Ало, да, така е. За сега само това е в нейна полза. Имала е страхотен шанс.
просто е оцелила мястото. Да се чудиш на късмета на някои хора. Ало, едва ли ще е голям късмет за нея, ако я обесят, молно ми ало, забеляза Пуаро. Ало, вярно, така е. Ама и тя е постъпила глупаво, ало, влязла като на парад, казала си името и прочие. Ало, любопитно наистина. Ало, вероятно не е мислила да върши нещо лошо. Скара ли се, тя изважда джобно нощче и го намушква. Ало, джобно нощче ли е било? Ало, лекарят казва, че било нещо подобно. Каквото и да е то, взела го е със себе си. В раната нямаше нищо. Пуаро поклати глава неудовлетворен. Ало, не, приятелю, звучи неправдоподобно. Познавам дамата лично. Не е способна на такова импулсивно деяние, дори да е изпаднала в ярост. Освен това, тя е последната жена, която ще носи джобно нощче у себе си. Малко жени биха го направили, Джейн Уилкинсън не е сред тях. Ало, казвате, че я познавате, мусю Пуаро? Ало, да, познавам я. След тези думи замълча. Джаб го гледаше въпросително. Ало, да не би да знаете нещо повече, мусю Пуаро? Ало, осмели се да попита най-сетне той. Ало, ало, възкликна Пуаро. Ало, добре, че се сетих. Какво всъщност ви води насам, Джаб? Май не сте дошли просто да видите стария си приятел? Прав съм, нали? Станало е убийство и убиецът е на лице. Имате и мотив. Между другото, ало, какъв е мотивът, Джаб? Ало, искала е да се омъжи за друг. Чували са я да го казва много пъти. Заплашвала е, че ще вземе такси и ще му види сметката. Ало, вие сте добре информиран, приятелю, много добре информиран, ало, каза Пуаро. Ало, явно са се намерили доброжелатели. В погледа му като че ли се четеше въпрос, но Джаб не му отговори. Ало, работата ни е да слушаме какво се говори, мусю Пуаро, ало, каза той сдържано. Пуаро кимна. Протегна ръка към днешния вестник. Докато бе чакал, Джаб очевидно го беше разтворил на средната страница. Почти механично Пуаро сгъна вестника, изглади го с ръка и го сложи на мястото му. Не отделяше очи от заглавията, дълбоко озадачен. Ало, не ми отговорихте, ало, каза след малко. Ало, щом всичко е наред, тогава защо дойдохте при мен? Ало, защото чух, че вчера сте ходили на Риджънт Гейт. Ало, така значи. Ало, щом го чух, веднага си казах, тук има нещо. Лордът е изпратил да повикат мусю Пуаро. Защо? Какво ли е подозирал? От какво се е страхувал? И тогава си казах, ало, по-добре да отида при Пуаро, преди да предприема нещо определено. Ало, какво имате предвид под нещо определено? Да не би да възнамерявате да арестувате дамата? Ало, точно така. Ало, не сте ли я виждали още? Ало, видях я, разбира се. Първата ни работа беше да отидем в Савой. Не можехме да я оставим да ни се изплъзне. Ало, аха. Ало, каза Пуаро. Ало, значи вие. Ало, той спря. Невиждащият му поглед, вперен до този момент във вестника, се промени. Той вдигна глава и продължи с съвсем различен тон. Ало, и какво каза тя? Е, приятелю, какво каза? Ало, всичко беше по правилата, разбира се, ало, казах и, че искам да даде показания и че всяка нейна дума може да бъде използвана срещу нея и т.н. Никой не може да обвини английската полиция в несправедливост. Ало, според мен това направо граничи с глупостта. Но продължете. Какво каза дамата? Ало, изпадна в истерия, ало, ей, това стана. Затръшка се наоколо, закърши ръце, накрая се строполи на земята. Направи го чудесно, две мнения няма. Великолепно го изигра. Ало, аха. Ало, отбеляза внимателно Пуаро. Ало, значи сте останали с впечатлението, че поведението и не е било искрено, така ли? Джаб смигна грубовато. Ало, а вие как мислите? Че ще се хвана на тези номера? Тя да припадне, ало, как не? Беше си чист номер. Кълна се, че дори се забавляваше от цялата тази история. Ало, да, ало, каза замислено Пуаро. Ало, напълно е възможно. Какво се случи по-нататък? Ало, е, дойде на себе си, искам да кажа, ало, изигра и тази роля. Имаше охкане и яхкане, онази кисела краставица прислужницата я упойваше самоняк, докато накрая дамата се съвзе до толкова, че да попита за адвоката си. Заяви, че нямало да каже и думичка без него. Първо истерия, после адвоката, ало, това нормално поведение ли наричате, сър? Ало, напълно нормално за случая, ало, отговори Пуаро спокойно. Ало, нормално за човек, който е виновен и го знае, така ли?
Алло, съвсем не. Имам предвид темперамента й. Първо тя пресъздава пред вас своята представа за ролята на жена, която внезапно научава за смъртта на съпруга си. След като задоволява актьорския си инстинкт, идва ред на вродената й хитрост, която й диктува да повикат адвокат. Това, че разиграва една сцена и дори и се наслаждава, съвсем не е доказателство за нейната вина. То по-скоро доказва, че тя е родена актриса. Алло обаче не е невинна. Сигурен съм. Алло, звучите съвсем уверено. Алло, подхвърли Поаро. Алло, допускам, че сте прав. Казвате, че не е дала никакви показания, така ли? Абсолютно никакви. Джаб процеди. Алло и дума не каза без адвоката си. Прислужницата го повика по телефона. Оставих двама от хората си там и дойдох при вас. Исках да разбера какво става, преди да продължа по-нататък. Алло и въпреки това вие вярвате, че е виновна? Алло, много ясно, че е така. Просто искам да разполагам с достатъчно факти. Този случай ще вдигне много шум. Нищо няма да остане скрито. Вестниците ще гръмнат. Знаете ги какви са, нали? Алло, като стана дума за вестници, алло, подхвърли Поаро. Алло, какво мислите за това, приятелю? Очевидно не сте чели сутрешната преса внимателно. Поаро се пресегна през масата и посочи с пръст един параграф от светските новини. Джаб го прочете на глас. Алло, с нощи сър Монтагю Корнър даде великолепна вечеря в дома си на Темза в Чизуик. Сред присъстващите бяха сър Джордж и Лейди Дюфис, известният театрален критик Джордж Блънт, сър Оскар Хамърфелд от филмовото студио Овертон, госпожица Джейн Уилкинсън, Лейди Еджуер и други. За миг Джаб си глътна езика, но бързо се окопити. Алло, какво общо има това с случая? Изпратили са го на вестниците предварително, баздържа. Ще видите, че нашата дама не е била там, а ако се е появила, то това е станало по-късно, към 11 часа. Не трябва да се вярва толкова на пресата, сър. Вие най-добре го знаете. Алло, разбира се. Просто ми се стори любопитно, това е всичко. Алло, случват се подобни съвпадения. Мусю Поаро, знам, че от вас трудно може да се изкопчи нещо, ама все пак мога да разчитам на вас, нали? Ще ми кажете ли защо ви повика лорд Еджуер? Поаро поклати глава. Алло, лорд Еджуер не ме е викал. Аз поисках среща с него. Алло, сериозно. Но защо? Поаро се поколеба за миг. Алло, ще ви отговоря, алло, каза бавно той. Алло, но ще го направя по особен начин. Джаб изсумтя. Почти му съчувствах. Понякога поведението на Поаро може да подлуди човек. Алло, ако разрешите, алло, продължи Поаро, алло, ще позвъня на един човек и ще го помоля да дойде тук. Алло, кого имате предвид? Алло, господин Брайан Мартин. Алло, филмовата звезда. Какво общо има той? Алло, мисля, алло, каза детективът, алло, че ще ви заинтригува това, което той ще каже, а и навярно ще ви е от полза. Хейстингс, ще бъдете ли така добър? Взех указателя. Актьорът имаше апартамент близо до парка Сейнт Джеймс. Алло, Виктория 49499, моля. Не след дълго чух сънливия глас на Брайан Мартин. Алло, алло. Кой е? Алло, какво да му кажа? Алло, пошепнах аз, закривайки слушалката с ръка. Алло, кажете му алло, диктуваше Поаро, алло, че лорд Еджуер е бил убит и че мусю Мартин ще ми направи огромна услуга, ако ме посети веднага. Повторих всичко дума по дума. От среща се чу изненадано възклицание. Алло, боже мой! Значи тя все пак го направи? Идвам веднага. Алло, какво каза той? Алло, попита Поаро. Повторих точно думите на Мартин. Алло, аха. Алло, каза детективът с доволно изражение. Алло, значи тя все пак го направи. Това ли каза той? Точно, ама точно както си мислех. Джаб го изгледа любопитно. Алло, нищо не разбирам, мусю Поаро. Първо искате да ме убедите, че дамата може би не го е сторила, а сега става ясно, че сте го знаели от самото начало. Поаро само се усмихна. Вдовицата, Брайан Мартин удържа думата си и пристигна за по-малко от 10 минути. Докато го чакахме, Поаро разговаряше за странични неща, като категорично отказваше да задоволи любопитството на Джаб дори и с най-малката дреболия. Явно новината дълбоко бе разстроила актьора, защото лицето му беше бледо и посърнало. Алло, за Бога, мусю Поаро, алло, каза той, като подаде ръка. Алло, това е ужасно. Потресен съм и същевременно не бих казал, че съм изненаден.
Винаги съм имал предчувствието, че такова нещо може да се случи. Може би си спомняте, че вчера го споделих с вас. Ало, Майсои 14, ало, реагира Поро. Ало, отлично си спомням какво казахте вчера. Но нека ви представя на инспектор Джаб, който се занимава с случая. Брайан Мартин погледна към Поро Сукор. Ало, не знаех, ало, промърмори. Ало, трябваше да ме предупредите. Кимна хладно на инспектора и седна в едно кресло. Устните му бяха плътно стиснати. Ало, не разбирам, ало, понечи да изрази недоволството си Мартин, ало, защо ме повикахте? Какво общо има всичко това с мен? Ало, мисля, че има, ало, започна Поро внимателно. Ало, когато става въпрос за убийство, трябва да пренебрегнем личните си настроения и антипатии. Ало, но моля ви се. Та ние Джейн сме играли заедно. Познавам я много добре. По дяволите, ние сме приятели. Ало, и въпреки това, когато научавате, че лорд Еджуел е убит, вие веднага решавате, че го е извършила тя, ало, добави Поро сухо. Актьорът подскочи. Ало, искате да кажете? Ало, очите му щяха да изхвъркнат от орбитите си. Ало, искате да кажете, че греша? Че не го е направила Джейн? Тук се намеси Джаб. Ало, успокойте се, господин Мартин. Разбира се, че е тя. Младият мъж отново се отпусна в креслото. Ало, за миг си помислих, ало, промърмори той, ало, че съм направил ужасна грешка. Ало, в подобни моменти приятелството не трябва да ви влияе, ало, отсече Поро. Ало, така е, но... Ало, приятелю, сериозно ли възнамерявате да застанете на страната на една жена, извършила убийство? Убийство, ало, най-страшното престъпление. Ало, попита Поро. Брайан Мартин въздъхна. Ало, вие не можете да разберете. Джейн не е обикновена убийца. Тя не знае какво е добро и зло. Честно казано, тя не знае какво е това отговорност. Ало, съдебното жури ще каже какво знае, ало, обади се Джаб. Ало, е, хайде, ало, подкани го внимателно детективът. Ало, не вие я обвинявате. Това вече е направено. Не бива да криете от нас какво знаете. Имате дълг към обществото, млади човече. Брайан Мартин въздъхна. Ало, сигурно сте прав. Какво искате от мен? Поро и Джаб се спогледаха. Ало, чували ли сте Лейди Еджуел, ало, или по-добре да я наричаме госпожица Уилкинсън, ало, да изрича заплахи срещу съпруга си. Ало, започна Джаб. Ало, да, на няколко пъти. Ало, какво точно е казвала? Ало, че ако не получи свобода, ще му види сметката. Ало, не е било на шега, така ли? Ало, не, мисля, че намеренията й бяха сериозни. Веднъж каза, че щяла да вземе такси до дома му и да го убие. Вие също го чухте, нали, Мусю Поро? Актьорът чакаше приятеля ми да го подкрепи. Детективът кимна. Джаб продължи с въпросите. Ало, господин Мартин, знаем, че дамата искала да бъде свободна, за да се омъжи за друг. Известно ли ви е за кого? Ало, Брайан кимна. Ало, кой е той? Ало, херцогът на Мърдън. Ало, херцогът на Мърдън. Охо! Ало, инспекторът подвикна от изненада. Ало, цели се нависоко, а? Не е ли този херцог един от най-богатите хора в Англия? Брайан Ким напълнило от всякога. Поведението на Поро си оставаше загадка за мен. Облегнат назад, с скръстени ръце, той ритмично поклащаше глава в знак на одобрение. Приличаше ми на човек, който си пусна любима грамофонна плоча и се наслаждава на музиката. Ало, съпруга ти отказа ли да й даде развод? Ало, да, съвсем твърдо. Ало, сигурен ли сте? Ало, да. Ало, точно тук, ало, Поро се включи в разговора отново, ало, на сцената излиза моя милост, добри ми Джаб. Лейди Еджуел ме помоли да се срещна с съпруга й, за да го склоня да се съгласи на развод. Имахме уговорена среща с лорда за днес сутринта. Брайан Мартин тръсна глава. Ало, щеше да е безсмислено, ало, заяви той уверено. Ало, Еджуел никога не би се съгласил. Ало, така ли мислите? Ало, обяви Поро и отправи дружелюбен поглед към него. Ало, сигурен съм. Дълбоко в себе си Джейн също го знаеше. Никога не е вярвала, че може да успеете. Беше се отчаяла. Този човек се оказа маниакален противник на идеята за развод. Поро се усмихна. Очите му изведнъж бяха позеленели. Ало, грешите, млади човече, ало, каза Поро кротко.
Ало, с лорда се видяхме вчера и той се съгласи на развод. Брайан Мартин остана като втрещен от новината. Той се вторачи в Пуаро, а очите му едва не изскочиха от орбитите си. Ало, вие! Вие сте го видели вчера? Ало, заекна той. Ало, в 12.15 на обяд, ало, поясни Пуаро с присъщата си методичност. Ало, и той се съгласи на развод. Ало, да, съгласи се на развод. Ало, трябваше веднага да съобщите новината на Джейн. Ало, извика младият мъж. В гласа му прозвуча укор. Ало, това и направих, мусю Мартин. Ало, направихте го. Ало, възкликнаха заедно Мартин и Джаб. Пуаро се усмихна и измърмори. Ало, мотивът май взе да се клати, а? Сега, мусю Мартин, позволете ми да привлека вниманието ви върху един пасаж. Пуаро му показа вестника. Брайан прочете посоченото без особен интерес. Ало, искате да кажете, че това е алибито? Предполагам, Еджуер е бил застрелен с нощи, нали? Ало, не е застрелен. Прободен е с нощ, ало, уточни Пуаро. Мартин бавно постави вестника на масата. Ало, написаното във вестника не променя нещата, ало, каза той със съжаление. Ало, Джейн не отиде на вечерята. Ало, откъде знаете? Ало, някой го спомена, но забравих точно кой. Ало, жалко, ало, замислено каза Пуаро. Джаб го изгледа любопитно. Ало, не мога да ви разбера, мусю. Изглежда, вече не искате дамата да е виновна. Ало, но, добри ми Джаб, аз съвсем не съм тесногръд, както си мислите. Само че така представен, случаят противоречи на елементарната интелигентност. Ало, кое му противоречи на интелигентността? На мен нищо не ми противоречи. Усетих как Пуаро полага усилия да се сдържи. Ало, имаме една млада жена, която, както твърдите, желая да се отърве от съпруга си. С този пункт съм съгласен. Тя самата ми го призна. Ебиен, какво предприема за тази цел тя? Повтаря няколко пъти пред свидетели високо и ясно, че възнамерява да го убие. След което една вечер отива в дома на съпруга си, представя се на економа, намушква лорда с нож и се прибира. Как бихте нарекли всичко това, приятелю? Намирате ли признаци на здрав разум? Ало, било е доста глупаво, разбира се. Ало, глупаво. Та това е проява на пълен идиотизъм. Ало, ало, каза Джап и се изправи. Ало, когато престъпниците си губят разума, от това печели само полицията. Трябва да се връщам в Савой. Ало, може ли да ви придружа, Джап? Той не възрази и ние тръгнахме. Брайан Мартин неохотно се раздели с нас. Изглеждаше силно развълнуван. Настоятелно ни помоли да му се обадим, ако научим нещо ново. Ало, нервен тип, ало, беше коментарът на Джаб за Брайан. Пуаро се съгласи. В Савой заварихме един господин, чиято външност недвусмислено издаваше, че е адвокат. Той току-що беше пристигнал и заедно се отправихме към апартамента на Джейн. Джаб заговори с един от хората си. Ало, нещо особено. Ало, лаконично попита той. Ало, поиска да се обади по телефона. Ало, с кого разговаря? Ало, поинтересува се Джаб. Ало, с фирмата Джейс, за траурен туалет. Джаб изруга под носа си. Влязохме в апартамента. Вдовицата Лейди Еджуер мереше шапки пред огледалото. Беше с ефирна дреха от бяло и черно. Поздрави всички ни с ослепителна усмивка. Ало, мусю Пуаро, колко мило, че дойдохте. Господин Моксън, това беше отправено към адвоката и, радвам се, че и вие сте тук. Седнете до мен и ми кажете на кои въпроси мога да отговарям. Господинът тук явно мисли, че тази сутрин съм излизала и убила Джордж. Ало, искате да кажете с нощи, мадам, ало, поправи я Джаб. Ало, вие казахте днес в 10 часа. Ало, казах 10 вечерта. Ало, все едно, не съм чула добре. Ало, но, мадам, часът сега наближава 10, ало, свирепо добави инспекторът. Джейн ококори очи. Ало, колко съм ви благодарна, ало, изчурлика тя. Ало, от години не съм ставала толкова рано. Тогава трябва да е било на разсъмване, когато дойдохте първия път. Ало, един момент, инспекторе, ало, прозвуча авторитетният адвокатски глас на господин Моксън. Ало, кога, според вас, е станало това? Достойно за съжаление. Това покъртително събитие? Ало, към 10 часа с нощи, сър. Ало, значи всичко е наред, ало, отсече Джейн. Ало, бях на вечеря. О, ало, тя закри уста с ръка. Ало, може би не трябваше да го казвам.
Очите й плахо потърсиха помощ в погледа на адвоката. Ало, ако в 10 с нощи, леди Еджуер, вие сте вечерила, аз. Не виждам причина да не го споделите с инспектора. Няма никаква причина. Ало, точно така, ало, потвърди Джаб. Ало, аз просто ви помолих да ми кажете какво сте правили с нощи. Ало, не беше така. Искахте да знаете нещо конкретно за 10 часа, без да изясните дали става въпрос за снощи или за тази сутрин. Както и да е, ало, изплашихте ме ужасно, дори припаднах, господин Моксън. Ало, къде беше вечерята, леди Еджуер? Ало, у сър Монтагю Корнър, в Чизуик. Ало, в колко часа отидохте там? Ало, вечерята беше обявена за 8.30. Ало, кога напуснахте хотела си? Ало, към 8 часа. Отбих се в Пикадили Палас да се сбогувам с една приятелка от Америка, която си заминаваше, ало, госпожа Ван Дюзен. Пристигнах в Чизуик към 9:15. Ало, кога си тръгнахте? Ало, към 11.30. Ало, направо тук ли се прибрахте? Ало, да. Ало, с такси. Ало, не. С кола. Наела съм я от фирмата Даймлер. Ало, излизахте ли някъде по време на вечерята? Ало, знаете ли, аз... Ало, значи все пак сте излизали. Джаб приличаше на териер, който е подгонил плъх. Ало, не знам какво имате предвид. Докато бяхме на масата, ме повикаха на телефона. Ало, кой ви се обади? Ало, предполагам, че беше някаква лоша шега. Някой попита, леди Еджуер ли е? Аз отвърнах, да, точно така. Изсмя ми се и затвори. Ало, навън ли трябваше да излезете, за да говорите по телефона? Джейн изненадано се окрукори. Ало, разбира се, че не. Ало, колко време отсъствахте от масата? Ало, около минута и половина. Джаб беше сразен. Убеден бях, че не вярва на нито една нейна дума, но след разказа на дамата не можеше да направи нищо, докато не се потвърди или отрече достоверността на думите й. Той благодари хладно и се оттегли. Тръгнахме и ние, но Джейн ни извика. Ало, мусю Пуаро, бихте ли направили нещо за мен? Ало, разбира се, мадам. Ало, изпратете, моля ви, телеграма на херцога в Париж. Отседнал е в Крион. Той трябва да знае за случилото се. Не ми се иска да я пращам аз. Предполагам, че за седмица-две ще се наложи да бъда неутешима вдовица. Ало, не е нужна телеграма, мадам. Ало, отказа и внимателно детективът. Ало, ще бъде публикувано във вестниците. Ало, колко сте умен. Разбира се, че е така. По-добре да не телеграфирам. След като всичко мина добре, мисля, че трябва да се държа, както подобава на вдовица. С нужното достолепие и прочие. Реших да изпратя венец от орхидеи. В момента те май са най-скъпи. Ще се наложи да отида и на погребението. Вие как мислите? Ало, първо се налага да отидете на следствието за установяване причините за смъртта, мадам. Ало, като че ли сте прав? Ало, тя се замисли за минута. Ало, инспекторът от Скотланд Ярд изобщо не ми харесва. Той ме изплаши до смърт, мусю Пуаро. Ало, нима. Ало, все пак е добре, че промених решението си и отидох на вечерята. Пуаро беше на път към вратата. При тези думи той внезапно се обърна. Ало, какво казахте, мадам? Променили сте решението си? Ало, мислех да не ходя. Вчера след обед имах ужасно главоболие. Пуаро преглътна няколко пъти. Понечи да каже нещо, но сякаш бе изгубил дар слово. Ало, някой знаеше ли за това? Ало, най-сетне успя да попита той. Ало, да, разбира се. Бяхме цяла компания на чай. Поканиха ме на някакъв коктейл, но аз отказах. Обясних им, че главата ми се пръска и че се прибирам веднага, както и това, че няма да отида и на вечерята. Ало, защо все пак отидохте, мадам? Ало, Алис се нахвърли върху мен. Каза, че не можело да постъпвам така. Старият сър Монтагю е влиятелна личност, пък е и твърде докачлив. Ало, лесно се обижда. Не ми пукаше обаче. Искам веднъж да се омъжа за мъртъв и всичко да свърши. Само че Елиз винаги е по-внимателна. Наговори ми, че това е голям пропуск и прочие. В края на краищата реших, че може да има право. Затова и отидох. Ало, дължите на Елиз голяма благодарност, мадам. Ало, отбеляза Пуаро сериозно. Ало, сигурно. Смятате ли, че на инспектора всичко му е ясно? Тя се засмя. Пуаро не се присъедини към смеха й, а каза тихо.
Ало, въпреки всичко се налага да се помисли изключително сериозно. Да, изключително сериозно. Ало, Елис. Ало, извика Джейн. Прислужницата дойде от другата стая. Ало, Мусю Пуаро твърди, че си постъпила много добре, като ме накара да отида на вечерята с нощи. Елис не вдигна глава към Пуаро. В погледа й се четеше неумолимост и неодобрение. Ало, не е хубаво да не изпълнявате обещанията си, мадам, а вие много обичате да го правите. Хората няма да ви прощават вечно. Започват да се сърдят. Джейн взе шапката, която я заварихме да пробва, и отново я сложи на главата си. Ало, мразя черния цвят, ало, каза тя печално. Ало, никога не съм носила черно, но сега като примерна вдовица ще се наложи да го сторя. Всички тези шапки ме правят ужасна. Позвънете на другата фирма, Елис. Трябва поне да заприличам на нещо. Пуаро и аз се измъкнахме тихо от стаята. Секретарката, беше ни съдено отново да се видим с жаб. Появи се след около час, хвърли шапката си на масата и каза, че е напълно сразен. Ало, проведохте ли разпитите си? Ало, попита Пуаро със съчувствие. Джаб кимна мрачно. Ало, ако тези 14 души не лъжат, значи не го е направила тя, ало, изръмжа инспекторът. После продължи с подробностите. Ало, няма защо да крие от вас, мусю Пуаро, ало, очаквах работата да е нагласена. На пръв поглед никой друг не би могъл да убие лорд Еджуер. Тя е единствената, която има мотив. Ало, не мисля като вас. Майс Цонтино е с 15. Ало, та, както вече казах, предположих, че всичко е скрено. Знаете ги тези артисти, ало, сдушват се веднага, за да прикрият някой от своите. Само че тук работата е съвсем друга. Хората на снощната вечеря до един са важни клечки, сред тях не е имало нито един неин приятел, а някои от тях дори не са се познавали. Всеки даде отделни показания, а на тях може да се разчита. Надявах се поне да чуя, че е изчезнала за половин час. Би могла да го направи лесно, ало, под предлог, че отива да си оправи туалета или нещо такова. Но не и не. Наистина е напускала компанията, за да говори по телефона, точно както ни каза, само че икономът я е придружавал. Ясно е чул да казва, да, точно така. Лейди Еджуер е на телефона. Тогава отсреща е затворили. Доста е интересно, само че не виждам връзката. Ало, така изглежда, но наистина е интересно. Жена ли е била или мъж? Ало, по нейните думи, ало, жена. Ало, любопитно, ало, изрече Пуаро замислено. Ало, както и да е, ало, каза нетърпеливо Джаб. Ало, да видим сега по-важното. Всичко от снощната вечеря съвпада с нейните думи. Отишла е там в 8.45, тръгнала си е в 11.30, а в хотела се е върнала в 11.45. Говорих с шофьора, който я е придружавал, ало, един от постоянните шофьори на фирмата Даймлер. В Савой също са я видели да се прибира и потвърждават часа. Ало, Ебиен, това звучи доста убедително. Ало, ами онези двамата от Риджент Гейт. Не е бил само икономът, ало, видяла я и секретарката на лорд Еджуер. И двамата се кълнат във всичко свято, че посетителката в 10 часа е била леди Еджуер. Ало, от кога работи икономът там? Ало, от 6 месеца. Голям красавец е между другото. Ало, да, вярно е. Ебиен, приятелю, щом е там от 6 месеца, той не би могъл да познава леди Еджуер, тъй като не я е бил виждал преди това. Ало, каза, че я познава от снимки във вестниците. Секретарката обаче я познава отлично. При лорда е от 5-6 години и тя е единствената, която не дава и дума да се чуе за някакво съмнение. Ало, ало, каза Пуаро. Ало, бих желал да се срещна с нея. Ало, защо не дойдете тогава с мен? Ало, благодаря ви, молно ми, с удоволствие. Предполагам, че любезната ви покана се отнася и за Хейстингс. Джаб се ухили. Ало, какво пък? Където господарят, там и кучето. Според мен забележката му не можеше да се отнесе към проявите на изискания вкус. Ало, тук нещо ми напомня на случая с Елизабет Канинг, ало, продължи Джаб. Ало, сещате ли се? Тогава по една дозина обвинители от едната и от другата страна се кълняха, че са видели циганката Мери Склайърс на две различни места в Англия. Свидетели, на които може да се вярва. При това едва ли може да има друго лице, грозно колкото нейното. Но загадката така и не се изясни. Сега е почти същото. Две отделни групи хора са готови да се закълнат,
че една и съща жена е била едновременно на две места. На кого да вярвам? Ало, това едва ли ще е трудно да се установи, не мислите ли? Ало, лесно е да говорите така, само че тази госпожица Карл наистина е познавала Леди Еджуер, защото са живели заедно. Трудно би сгрешила. Ало, сега ще разберем. Ало, кой наследява титлата? Ало, попитах аз. Ало, един негов племенник, капитан Роналд Марш. Доколкото подразбрах, падал си малко нехранимайко. Ало, какво е мнението на лекаря за часа на смъртта? Ало, попита Поаро. Ало, трябва да изчакаме резултатите от аутопсията, за да узнаем с точност. Да видим докъде е стигнала вечерята му. Ало, със съжаление трябва да отбележа, че начинът на изразяване на Джаб далеч не блестеше с изисканост. Ало, за сега можем спокойно да приемем 10 часа. За последен път са го видали жив някъде към 9 и нещо, когато станал от масата. Икономът му занесъл уиски и сода в библиотеката. В 11, когато икономът си лягал, там не светело, ало, сигурно вече е бил убит. Едва ли би стоял на тъмно? Поаро поклати глава замислено. След минута-две спряхме колата близо до Риджънт Гейт. Шторите бяха спуснати. Джаб влезе пръв, след него ало, Поаро и аз. Вратата се отваряше наляво, така че икономът стоеше до стената на същата страна. Поаро вървеше вдясно от мен и тъй като е подребен, бе забелязан от иконома едва след като направихме няколко крачки в преддверието. Понеже се намирах близо до него, чух как младежът внезапно си пое дълбоко дъх. Моментално обърнах поглед към него и го видях да се взира в Поаро с подплашено изражение. Запомних тази подробност, защото можеше да ни потрябва. Джаб влезе в трапезарията, която се намираше вдясно от нас, и повика иконома. Ало, сега, Елтън, искам да повторим всичко много внимателно. Значи дамата дойде в 10 часа, нали така? Ало, госпожата ли? Да, сър. Ало, как я познахте? Ало, попита Поаро. Ало, каза си името, сър, освен това съм я виждал на снимка във вестниците. Гледал съм я и на сцената. Поаро кимна. Ало, как беше облечена? Ало, в черно, сър. Черна рокля за разходка и малка черна шапка. Носеше перлена огърлица и сиви ръкавици. Поаро погледна въпросително към Джаб. Ало, бяла вечерна рокля от тафта и хермелинова пелерина. Ало, отвърна бързо последният. Икономът продължи. Разказът му съвпадна напълно с това, което ни беше предал Джаб. Ало, господарят ви имаше ли и други посещения същата вечер? Ало, попита Поаро. Ало, не, сър. Ало, как беше затворена външната врата? Ало, има секретна брава, сър. Мое задължение е, преди да си легна да я залостя. Правя го в 11 часа. Но с нощи госпожица Джералдин беше на опера и не заключих. Ало, тази сутрин вратата беше ли заключена? Ало, да, сър. Госпожица Джералдин беше заключила след себе си. Ало, кога се прибра тя, знаете ли? Ало, в 12 без четвърт, сър. Ало, и от началото на вечерта до 12 без четвърт никой друг не би могъл да влезе отвън, ако няма ключ, така ли? Защото отвътре се отваря само с дърпане на бравата. Ало, да, сър. Ало, колко секретни ключа има? Ало, освен ключа на лорда, сър. Има още един в шкафа в преддверието. Снощи е бил госпожица Джералдин. Не знам да има други. Ало, никой друг в къщата ли не разполага с ключ? Ало, не, сър. Госпожица Карл винаги звъни. Поаро даде да се разбере, че е приключил с въпросите си и тръгнахме да търсим секретарката. Заварихме я усърдно да пише нещо на голямо бюро. Госпожица Карл беше приятна жена на около 45. Имаше вид на експедитивен човек. Русата и коса бе започнала да побелява. Носеше пенсне, през което ни гледаха проницателни сини очи. Когато заговори, познах ясния делови глас от телефонната слушалка. Ало, мусю Поаро, ало, каза тя, докато Джаб ни представяше. Ало, точно така. За вас бях уредила срещата вчера сутринта. Ало, абсолютно вярно, мадмоазел. Според мен тя направи добро впечатление на Поаро, защото без съмнение представляваше истинско олицетворение на спретнатостта и точността. Ало, инспектор Джаб. Ало, попита госпожица Карл. Ало, с какво още мога да ви помогна? Ало, само с едно ало, абсолютно сигурна ли сте, че с нощи тук беше Леди Еджуер? Ало, питате ме за трети път. Разбира се, че съм сигурна. Видях я.
Ало, къде я видяхте, мадмоазел? Ало, в преддверието. Разговаряше с иконома, после продължи направо и влезе в библиотеката. Ало, а вие къде бяхте? Ало, на горния етаж, ало, гледах оттам. Ало, и сте убедена, че не грешите? Ало, абсолютно. Видях ясно лицето й. Ало, не би ли ви подвела някаква прилика? Ало, никога. Чертите на Джейн Уилкинсън са уникални. Тя беше. Джаб хвърли поглед към Поаро, като че ли искаше да каже, виждате ли? Ало, имаше ли лорд Еджуер врагове? Ало, попита неочаквано Поаро. Ало, това са глупости, ало, отвърна госпожица Карл. Ало, какво искате да кажете, мадмоазел? Ало, врагове. В днешно време хората нямат врагове. Не и англичаните. Ало, и все пак лордът беше убит. Ало, от съпругата си, ало, каза госпожица Карл. Ало, значи съпругата не може да е враг, така ли? Ало, всичко е толкова необичайно и странно. Никога не съм чувала за подобно нещо, ало, имам предвид в нашата среда. Явно госпожица Карл беше на мнение, че убийствата са дело само на пияниците от по-низшите класи. Ало, колко ключа има за външната врата? Ало, два, ало, отговори веднага госпожица Карл. Ало, лорд Еджуер винаги носеше единия със себе си. Другият стои в шкафа в преддверието и се използва от всеки, който възнамерява да се прибере по-късно. Имаше още един, но капитан Марш го загуби. Много е небрежен. Ало, капитан Марш често ли идваше тук? Ало, допреди 3 години той живееше в този дом. Ало, защо е напуснал? Ало, попита Джаб. Ало, не знам. Предполагам, че не се погаждаха с Чичо си. Ало, имам чувството, че не ни казвате всичко, мадмоазел. Ало, деликатно подметна Поаро. Тя хвърли бърз поглед към него. Ало, не се занимавам с клюки, мусю Поаро. Ало, какво ще кажете за слуховете, според които е имало сериозен спор между лорд Еджуер и неговия племенник? Ало, не беше чак толкова сериозен. С лорд Еджуер поначало се живее трудно. Ало, нима и вие мислите така. Ало, нямам предвид себе си. Никога не съм имала разногласия с лорда. Той винаги можеше да разчита на мен. Ало, а що се отнася до капитан Марш? Ало, Поаро продължаваше да упорства. Целта му бе да измъкне от нея още нещо. Госпожица Карл свира мене. Ало, той беше прахосник и скоро затъна в дългове. После се появи и нещо друго, не знам точно какво. Скараха се и лорд Еджуер му забрани да идва тук. Това е всичко. Секретарката замълча. Очевидно нямаше намерение да продължи. Стаята, където разговаряхме с нея, беше на етажа над партера. На излизане Поаро ме хвана за ръка. Ало, само за минутка, Хейстингс. Бихте ли застанали тук? Ние с Джаб ще слезем долу. Наблюдавайте ни, докато влезем в библиотеката, а после елате при нас. Отдавна бях престанал да задавам на Поаро въпроси, започващи с защо. Точно както във войската, не за да питаме сме тук, а за да се бием и умрем. За щастие още не бях стигнал до умиране. Предположих, че иска да се увери дали икономът ни следи. Застанах до перилата и се загледах надолу. Отначало Поаро и Джаб отидоха до входната врата и ги загубих от погледа си. После се появиха отново. Вървяха бавно. Проследих ги до влизането им в библиотеката. Почаках минута-две за икономи и тъй като никой не се появи, побързах да се присъединя към тях. Трупът, разбира се, бе вече изнесен. Пердетата бяха спуснати и електрическото осветление беше включено. Поаро и Джаб стояха в средата на стаята и оглеждаха наоколо. Ало, нищо особено, ало, тък му казваше Джаб. Поаро се усмихна. Ало, уви. Нито пепел от цигара, нито следи от стъпки, ни дамска ръкавица или поне мирис на парфюм, ало, неща, които детективите от романите неизбежно съзират. Ало, в подобни истории полицаите винаги са слепи като прилепи, ало, ухили се Джаб. Ало, веднъж открих улика, ало, промълви Поаро замечтано. Ало, вместо 4 см тя се оказа цял 1,4 см, но никой не ми повярва. Спомних си за какво става въпрос и се засмях. После си спомних и за моята мисия. Ало, всичко е наред, Поаро, ало, докладвах. Ало, останах там след вас, но не видях някой да ви следи. Ало, зоркият поглед на моя приятел Хейстингс, ало, пошегува се Поаро. Ало, кажете ми, приятелю, а видяхте ли розата между зъбите ми? Ало, розата между зъбите ви. Ало, втрещих се аз.
Джаб се извърна в страни, тъй като щеше да се пръсне от смях. «Ало, вие ще ме довършите, мусю Пуаро, ало», каза той. «Ало, това е краят. Роза, представете си. И какво още?» «Ало, просто ми хрумна да се престоря на Кармен, ало», отговори Пуаро невъзмутимо. Чудех се кой от трима ни не беше наред. «Ало, нима не я забелязахте, Хейстингс?» «Ало», в гласа на Пуаро прозвуча упрек. «Ало, не. Всъщност аз изобщо не видях лицето ви». «Ало, няма значение, ало», поклати глава той. «Подиграваха ли се с мен?» «Ало, е, аз нямам повече работа тук, ало», обади се Джаб. «Ало, искам да се срещна още веднъж с дъщерята, ако е възможно». Първия път беше твърде разстроена и не можах да я разпитам. Той позвани на економа. «Ало, попитайте госпожица Марш дали може да ми отдели няколко минути». Младият мъж излезе. Вместо него в стаята се появи госпожица Карл. «Ало, Джералдин заспа, ало», обясни тя. «Ало, бедното дете преживя ужасен шок. След като си отидохте, и дадох приспивателно. Сега спи дълбоко, ще се събуди след час-два». Джаб се съгласи. «Ало, това, което ще ви каже тя, го знам и аз, ало», натърти госпожица Карл. «Ало, какво мислите за економа?» «Ало», попита Пуаро. «Ало, не ми е много симпатичен и толкова, ало», отсече госпожица Карл. «Ало, макар че не мога да кажа точно защо. Бяхме стигнали външната врата. Ало, там ли стояхте с нощи, мадмоазел?» «Ало», изведнъж се обърна към нея Пуаро, посочил с пръст към стълбището. «Ало, да. Защо питате?» «Ало, и видяхте Лейди Еджуер да отива към кабинета?» «Ало, да. Ало, и видяхте лицето ясно?» «Ало, естествено. Ало, невъзможно е да сте видали лицето й, мадмоазел. Ако сте били там, сте различавали само тила й». Госпожица Карл се изчерви от гняв. Изглеждаше така, сякаш бе изгубила почва под краката си. «Ало, тила ти, гласа ти, нейната походка? Едно и също е. Не мога да ги сбъркам. Казвам ви, сигурна съм, че беше Лейди Уилкинсън, ало, една напълно покварена жена. Не познавам по-лоша от нея». Обърна се и затича гневно нагоре по стълбището. Предположения, Джаб трябваше да тръгва. Ние с Пуаро завихме към парк Риджънт и намерихме безлюдна пейка. «Ало, сега разбирам какво искахте да кажете с розата, ало», казах аз и се засмях. Той кимна сериозно. «Ало, навярно забелязахте, Хейстингс, че секретарката е много опасен свидетел, нали? Опасна е поради неточностите в показанията си. Ако си спомняте, тя отговори съвсем убедено, че е видяла лицето на посетителката. Още тогава си помислих, че това е невъзможно. На идване от кабинета, ало, да, но не и на излизане от него. Ето защо направих този малък експеримент, който, както предполагах, доказа правотата ми и поставих капан. И какво стана? Тя просто промени становището си. Ало, но не се отказа от своето, ало», реагирах аз. «Ало, а пък в крайна сметка гласът и походката трудно могат да се объркат». «Ало, не, не». «Ало, но, Пуаро, аз продължавам да мисля, че гласът и походката са най-характерните неща за човека». «Ало, съгласен съм. И точно поради тази причина те най-лесно могат да се наподобят». «Ало, да не би да». «Ало, върнете се малко назад. Спомнете си вечерта в театъра». «Ало, Карлота Адамс. Ах, тогава наистина е гениална». «Ало, известните личности се имитират лесно. Освен това няма съмнение, че тя притежава необикновен талант. Убеден съм, че може да направи всичко, без да има нужда от осветление и разстояние». В този момент ми хрумна нещо. «Ало, Пуаро! Ало!» извиках аз. «Ало, нима мислите, че...» «Невъзможно! Би било твърде голямо съвпадение». «Ало, зависи как гледате на нещата, Хейстингс. От определена гледна точка това не би било никакво съвпадение». «Ало, но защо е на Карлота Адамс да убива лорд Еджуер? Тя дори не го е познавала». «Ало, откъде знаете? Не бива да робуваме на предубеждения. Може да е съществувала някаква връзка между тях, за която не знаем нищо. Макар че моята версия е малко по-друга». «Ало, значи вече имате версия». «Ало, да. Възможността Карлота Адамс да е замесена допуснах още от самото начало». «Ало, но, Пуаро». «Ало, почакайте малко, Хейстингс. Сега ще ви изложа няколко факта. Лейди Еджуер обсъжда семейните си отношения без всякакви задръжки и дори стига до там, че споделя как възнамерява да убие съпруга си.
С вас не сме единствените, които го чуват. Чува го сервитьорът, прислужницата и сигурно го е чувала много пъти. Чува го Брайан Мартин, а допускам, че го чува и Карлота Адамс. Да не говорим пък за онези, които го научават от втора и трета ръка. През същата вечер се коментира и колко сполучливо Карлота Адамс имитира Джейн. Кой, според вас, има мотив да убие лорд Еджуер? Съпругата му. А сега си представете, че някой друг иска да си разчисти сметките с лорд Еджуер. Изкупителната жертва му се поднася на тепсия. В деня, в който Джейн Уилкинсън споменава главоболието си, заради което има намерение да остане вкъщи, този някой започва да действа. Леди Еджуер трябва да бъде забелязана, като влиза в дома на Риджент Гейт. Това е изпълнено, ало, забелязва тя. Тя дори отива още по-далеч, ало, съобщава името си. О, си Стейтън Пелтроп, К-16. Всеки би се усъмнил. И още нещо, макар и дребно наглед. Жената от Риджент Гейт с нощи е била в черно. Джейн Уилкинсън никога не носи черно. Чухме го от самата нея. Да предположим тогава, че с нощната посетителка не е била Джейн Уилкинсън, а някоя друга, която е имитирала гласа и походката й. Тя ли убива лорд Еджуер? Дали в къщата не е влизал още някой, за да убие Еджуер? Ако е така, кога е влязла тази личност, ало, преди или след посещението на леди Еджуер? Ако е било след, какво тогава е казала тази жена на лорд Еджуер? Как е обяснила присъствието си? Тя би могла да заблуди иконома, който не я познава, както и секретарката, която не успява да я види отблизо, но не вярвам да се е надявала да излъже съпруга. Или може би в стаята вече е имало само труп? Бил ли е убит лорд Еджуер преди нейното посещение, някъде между 9 и 10? Ало, спрете, Поаро. Ало, извиках аз. Ало, зови ми се Свят. Ало, но, моля ви, приятелю. Ние просто обсъждаме възможностите. Все едно, че пробваме дрехи. Тази става ли? Не, прави гънки на рамото. А онази? Да, тя стои по-добре, но като че ли не е достатъчно голяма. Тази пък е прекалено малка. И така, докато открием точния размер, ало, истината. Ало, кого подозирате в този пъклен заговор? Ало, попитах. Ало, още е твърде рано, за да се каже със сигурност. Първо трябва да отговорим на въпроса кой би желал смъртта на лорд Еджуер. Да вземем племенника, който се явява наследник. Струва ми се твърде очебийно. Другата възможност, независимо от догматичните схващания на госпожица Карл, е въпросът с личните врагове. Лорд Еджуер определено ми прилича на човек, който лесно печели врагове. Ало, тук сте прав, ало, съгласих се. Ало, който и да е този човек, той се чувства много сигурен. Не забравяйте, Хейстингс, че ако не беше променила решението си в последната минута, Джейн Уилкинсън нямаше да има алиби. Можеше да остане в стаята си в Савой и тогава иди го доказвай. Щеше да последва арест, съд, нищо чудно и бесило. Тези думи ме накараха да потръпна. Ало, и все пак тук има нещо неясно, ало, продължи Поаро. Ало, това, че на някого му се иска да я заплете в престъплението, е ясно, но как да си обясним тогава обаждането по телефона? Защо ще извънят в Чизуики след като с удовлетворение разбират, че тя е там, ще прекъснат разговора? Изглежда, този някой е искал да се убеди, че тя е на вечерята, преди да предприеме нещо, ало, но какво? Това е било в 9.30, почти сигурно преди убийството. Следователно целта на обаждането по телефона е била, ало, не намирам друго определение, ало, добронамерена. Значи не е бил убиецът, ало, той желае Джейн да бъде обвинена в убийство. Кой е телефонирал тогава? Като че ли тук имаме работа с две напълно независими една от друга групи факти? Поклатих глава, напълно объркан. Ало, може да е съвпадение, ало, предположих. Ало, не, не. Не може всичко да се дължи на съвпадение. Преди 6 месеца едно писмо е било потулено. Защо? Необяснените неща са твърде много. Трябва да има някаква връзка помежду им. Той въздъхна и продължи. Ало, и тази история, която ни разказа Брайан Мартин. Ало, но тя няма нищо общо с случая, Поаро. Ало, вие сте сляп, Хейстингс, сляп и упорито недосетлив. Нима не виждате, че всяко нещо е част от една мозайка? За сега нещата са объркани, но постепенно ще се избистрят. Помислих си, че Поаро проявява неоправдан оптимизъм. Едва ли нещата щяха някога да се изяснят. Вече ми се виеше Свят. Ало, абсурд. Ало, отсякох.
Ало, не мога да допусна, че Карлота Адамс го е направила. Тя е мило момиче. Докато говорех обаче, в ума ми изплуваха думите на Пуаро за сребролюбието. Дали този порок не беше в дъното на непонятната загадка? Очевидно онази вечер Пуаро беше изпаднал в някаква еуфория. Беше видял опасност да грози Джейн Ало, резултат от нейния странен и егоистичен характер. А за Карлота спомена, че сребролюбието и няма да я изведе на добър край. Ало не мисля, че е извършила убийството, Хейстингс. Тя е твърде спокойна и уравновесена за такова нещо. Вероятно изобщо не е знаела за него. Използвали са я без нейно знание. Но тогава... Ало, гласът му секна и той се намръщи. Ало, дори и така да е, сега тя вече е съучастничка. Днес ще прочете във вестниците новината и ще разбере. Ало, Пуаро възкликна дрезгаво. Ало, бързо, Хейстингс. Бързо. Колко сляп съм бил. Какъв глупак. Такси, викайте веднага такси. Ало, гледах го и недоумявах. Той размахваше ръце. Ало, веднага такси. Спряхме едно, което току-що минаваше, и се качихме. Ало, знаете ли адреса й? Ало, Карлота Адамс ли имате предвид? Ало, май сори. Бързо, Хейстингс, бързо. Всяка минута е скъпа. Не разбирате ли? Ало, не ало, отвърнах аз, ало, не разбирам. Пуаро изруга под носа си. Ало, телефонният указател. Не, няма да е там. В театъра тогава? В театъра не бяха склонни да ни дадат адреса на Карлота, но Пуаро ги убеди. Апартаментът ти беше близо до площад Слоун. Потеглихме натам, а Пуаро целият трепереше от нетърпение. Ало, дано не е късно, Хейстингс, дано не е късно. Ало, защо е това бързане? Какво значи всичко това? Ало, че съм много глупав. Ужасно глупав, за да не разбера очевидното. О, Мондиел, дано стигнем на време. Второто убийство. Не разбрах причината за тревогата на Пуаро, но го познавах достатъчно и бях сигурен, че е нещо сериозно. С самото пристигане в Роуздю Маншънс Пуаро скочи от колата, плати на шофьора и се втурна навътре. Апартаментът на госпожица Адамс бе на втория етаж, което се виждаше от надписа на входа. Детективът се затича нагоре по стълбите, нямаше търпение за асансьора. Той едновременно почука на вратата и позвани. След малко се показа спретната жена на средна възраст с плътно прибрана назад коса. Клепачите й бяха зачервени, като че ли бе плакала. Ало, госпожица Адамс. Ало, попита Пуаро бързо. Жената го погледна. Ало, нима не знаете. Ало, да знам. Какво? Лицето му стана бяло като платно. Разбрах, че това, каквото и да беше, е причината за оплахата му. Жената продължи бавно да клати глава. Ало, мъртва е. Починала е в съня си. Ужасно. Пуаро се облегна на вратата. Ало, закъснях, ало, промълви едва чуто. Вълнението му бе толкова очевидно, че жената го загледа с повишено внимание. Ало, извинете ме, сър, но вие приятели сте й. Не съм ви виждала преди. Вместо да й отговори, той попита. Ало, викали ли сте лекар? Какво каза той? Ало, взела е голяма доза приспивателно. Колко жалко. Беше прекрасна млада дама. Тези отвратителни опиати, толкова са опасни. Лекарът каза, че е взела Веронал. Пуаро рязко се изправи и стана сериозен. Ало, трябва да вляза, ало, заяви. Жената изглеждаше изпълнена с подозрение. Ало, струва ми се, че... Ало, започна тя. Но Пуаро беше непоколебим и прибягна до единственото нещо, което би довело до някакъв резултат. Ало, трябва да ме пуснете да вляза. Аз съм детектив и разследвам обстоятелствата около смъртта на господарката ви. Жената ахна от учудване. Отдръпна се встрани и ние влязохме. От тук нататък Пуаро взе нещата в свои ръце. Ало, това, което споделих с вас, ало, властно заяви, ало, е строго поверително. Никой не бива да го узнава. Нека всички продължават да мислят, че смъртта на госпожица Адамс е нещастен случай. Моля ви, дайте ми името и адреса на лекаря, когато повикахте. Ало, доктор Хит, Карлайл Стрит 17. Ало, е вашето име. Ало, Бенет, Алис Бенет. Ало, госпожица Бенет, виждам, че сте били много привързана към госпожица Адамс. Ало, да, сър. Изключително мила госпожица. И миналата година работих при нея, докато гостуваше тук. Не приличаше на онези мити артистки. Беше истинска дама. Беше фина и обичаше всичко да е наред.
Пуаро слушаше с внимание и съчувствие. Вече не проявяваше признаци на нетърпение. Разбрах, че за да получи нужната информация, човек трябва да подхожда внимателно. Алло, за вас навярно е голяма загуба, алло, деликатно отбеляза той. Алло, да, сър, така е. Занесох и чая в 9.30, както обикновено, и гледам алло, лежи. Сигурно спи, викам си. Оставям подноса и отивам да дръпна пердетата. Едната халка заяде и трябваше да дръпна по-силно. Така и изтрещя. Поглеждам към нея алло, ама тя не се събужда. И тогава изведнъж нещо ми грабва окото. Лежи тя, ама май не както трябва. Отивам до леглото и я пипам по ръката. Ледена, че като ревнах тогава. Очите й отново се напълниха със сълзи. Алло, разбирам ви алло, прошепна Поаро. Алло, явно е било ужасно за вас. Госпожица Адамс често ли вземаше приспивателно? Алло, от време на време гълташе по нещо за главоболие, но сега взела нещо съвсем друго, така поне каза лекарът. Алло, снощи идва ли е някой при нея? Може би гост? Алло, не, сър. Снощи не си беше вкъщи, сър. Алло, каза ли ви къде отива? Алло, не, сър. Излезе към 7 часа. Алло, аха. И как беше облечена? Алло, с черна рокля, сър. С черна рокля и черна шапка. Поаро ме погледна. Алло, носеше ли някакво бижу? Алло, само перления гердан, както винаги, сър. Алло, рукавици, алло, сиви рукавици, може би? Алло, да, сър, наистина бяха сиви. Алло, кажете ми, моля ви, в какво настроение беше? Радостна ли беше? Развълнувана? Тъжна? Нервна? Алло, изглеждаше доволна от нещо, сър. Усмихваше се непрекъснато, сякаш на някаква шега. Алло, в колко часа се върна тук? Алло, беше малко след 12, сър. Алло, и в какво настроение? Пак същото ли? Алло, имаше много уморен вид, сър. Алло, но не бе разтревожена или разстроена. Алло, не, сър. Стори ми се доволна, само дето изглеждаше напълно изтощена. Поиска да се обади на някого по телефона, но изведнъж се отказа. Можело да почака до сутринта, така каза тя. Алло, аха. Алло, очите на Поаро заблестяха от въодушевление. Той се наведе напред и заговори с престорено безразличен тон. Алло, чухте ли името на този, на когото се обади? Алло, не, сър. Само даде номера и зачака. От централата трябва да са и казали, опитваме се да ви свържим, както казват обикновено, а тя отговори, добре, но изведнъж се прозя и рече, защо да си правя труда? И без това съм толкова уморена. Остави слушалката и започна да се съблича. Алло, какъв беше номерът? Това помните ли? Помислете, може да се окаже важно. Алло, съжалявам, но не си го спомням, сър. Май беше номер от Виктория. Това е. Просто не обърнах внимание. Алло, какво яде и пи госпожицата, преди да си легне? Алло, чаша горещо мляко, сър, както винаги. Алло, кой приготви млякото? Алло, аз, сър. Алло, и никой не е идвал с нощи, така ли? Алло, никой, сър. Алло, е по-рано през деня. Алло, ако си спомням добре, никой, сър. Госпожица Адамс не беше вкъщи за обяд и за чая, сър. Прибра се към 6 часа. Алло, какво беше млякото? Дето го е пила с нощи. Алло, тя пи от най-прясното. От онова, дето момчето го носи в 4 часа. Нищо му нямаше на млякото, аз самата пих от него тази сутрин. А пък лекарят съвсем сигурно каза, че тя сама е взела онези страшни лекарства. Алло, възможно е да греша, алло, каза Поаро. Алло, да, възможно е напълно да греша. Ще се срещна с лекаря. Но виждате ли, госпожица Адамс е имала врагове. В Америка е по-различно. Той се поколеба, но добрата Алис вече бе налапала въдицата. Алло, знам, сър. Чела съм за Чикаго и за онези, дето гърмят. Проклета страна е това и умът ми не стига как я смята тази тяхна полиция. Виж, нашите полицаи са друго нещо. Поаро беше благодарен, че разговорът взе такава насока. Алис Бенет бе типичната британка и това му спести обясненията. Погледът му попадна на малко куфърче на един стол. Алло, с това ли излезе госпожица Адамс с нощи? Алло, сутринта го взе, сър. След обед се върна без него, но късно вечерта го донесе пак. Алло, аха. Разрешавате ли да го отворя? Алис Бенет беше вече размекната до краен предел. Подобно на всички предпазливи и подозрителни жени, веднъж превъзмогнала първоначалното си недоверие, с нея вече можеше да се справи и дете.
Би се съгласила с всичко, което поиска Пуаро.